Първата болка, която изпитвах от това нехаресване и отхвърляне от потенциалните клиенти, аз зададох въпроса: в какъв свят искам да живея? по отношение на професията, на брокерите и за какво ще се боря. Когато аз и ти съдружници, ако аз дам 1 милион, трябва да ти е дадеш 1 милион. Сега се замислях, като каза брак се завършва с а, лош край, Сега се замислях какъв е хубавия край на брак, то се оказва, че е смъртта, което май не е много хубав край. Емо. мене ми е интересно. Един брокер, който влиза, празен лист. Тоест, той никога не е бил брокер. Сега за първи път става брокер. Ориентировочно за колко време той почва да има някакви нормални доходи. Примерно 3-4-6 месеца. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Различния брокер. Днес ви очаквам много, един много интересен епизод и само след малко ще разберете защо. Казвам добре дошъл на госта си. Мартин, благодаря ти, че прия да участваш в подкаста на Различния брокер. Благодаря за поканата. След 5 години пауза от медийното пространство можеш да представиш себе си в някаква рамка, защото гостите ще чуят кое е това момче сега, някой от брокерите на Хомт Юлия. Защото не, се, не изглеждаш като собственик. Да, ами аз съм на 34 години от а, Павликени, както ще стане ясно и от да. твърдостта на говора ми. Да. А, занимавам се с недвижими имоти вече 15 години и от 15 години развиваме един от нашите брандове home to you да. а, Какво мога да кажа за себе си. Мога да кажа, че когато стартирахме преди 15 години имахме желание да направим нещо в тази сфера, което да бъде полезно за нас, да бъде полезно за клиентите, които участват на пазара на недвижими имоти, но да бъде полезно и за сферата като цяло. И резултатите, може би за 15 години, показват до някаква степен, че сме се справили, до някаква степен, може би имаме още къде да се развиваме от граждани. Искаш ли да ти задам няколко блиц въпроса, с които да очертаем рамката на нашия разговор и на които можем да отговориш само с да или не, или може да решиш да не ми отговаряш? Да. А, смяташ ли, че като изкупувате апартаментите на клиентите, ги ощетявате? Не. Има ли свързани лица от подземния свят или с съмнителен имидж лица, като Брендо, Тим, Маджо и такива, чието пари използвате за купуването на тези имоти. Не. Окей. Okay. Според тебе вашата услуга полезна ли е за вашите клиенти? Да. Би ли се занимавал от цял живот с това нещо? Да. Обичаш ли си професията? Да. Добре. А, това като кратко интро, понеже епизодите с недвижими имоти, смисъл аз по статистиката си от YouTube, виждам, че се гледат около 30 минути. Това е средна продължителност на гледаемостта. Обаче за 30 минути с тебе не мога да си поговорим дори само за офиса в Майами, който имахте. Което също ще го засегнем нали, за опит... в Майами беше, нали? Калифорния. Калифорния. О, офиса в Калифорния, който имахте. Също ще ми е интересно да засегнем като въпрос. И заради това исках да очертаем една такава рамка, защото това са въпроси, които нали, тия са свързани с подземния свят, си ги задават нали, повече са митови и легенди в нашия бизнес. Това с това, че клиента е предсакан, като му купите имота, това, това са слухове, които чувам от колеги. И тук днес ще имаме възможността да погледнем тия въпроси, обаче преди да стигнем до тях, на мен ще ми е интересно, ако искаш да преминем от това, как ти влезе в бизнеса с недвижими имоти и да речем някакво интро, ти стана брокер а, първоначално или, примерно, твоите родители са милионери и ти стана наследствен менеджер в вашата компания. Хубави бяха близ въпроси и те ни дават една добра основа за влизане в дълбочина на всеки един от тях, защото всеки един от тях а, аз мога да отговоря с да или с не, но са важни аргументите. Да. Защото иначе е просто мнение на един или друг. А, често пъти, за да може някой да има дадено мнение, Uh, има причина да и е важно да влезем в дълбочина и каква е тая причина човек да има такова мнение. Uh, предполагам, че стигнем до тая част в uh, нашия разговор по-късно, иначе, ако се дръпнем 15 години назад, uh, аз влязох в недвижимите емоции. Uh, не защото съм имал опит преди това в този бизнес и не защото ми е било мечта да правя този бизнес, а защото го виждах като една възможност, която може да ми даде развитие като личност, като професионалист и да ми даде възможност да печеля повече отколкото печелих преди. Да. Работих като а, охрана в едно заведение, едно казино и един ден се замислих, че. Няма по-долнопробна среда от тази среда, в която съм в момента. И няма по а, може би има, но за мен няма по-низко ниво, което съм стигнал, за да може да нямам смелост да направя нещо тотално радикално. Бях на заплата, получавах 500 лева за заплата на квартира във Варна. Бях влязал да уча а, висше образование в економическия университет. И пет човека живеем в двустаен апартамент, банята няма плочки, с а, вар. Е. Боедиса, да. или Варосана. Да. Легла няма за всички. Трима човека спят на легла. Аз съм един от тия, които дойдоха по-късно. Имаше дъски наредени, като одър. Такъв. Да, да. И донапред да. сложен върху одъра. Да, като да може ли на самата дъска? Там се слагаш да. А, чаршав. Да имам гадже, нямам къде да заведа гаджето, защото <съща> <Ще> сме <съща> <съща> човека <съща> и поръч, че нямам легло. Ще стане прекалено романтично. Оглеждам го това нещо, дори на време за себе си правя такъв тип ретроспекции или осъзнавания, да ги наречем. Оглеждам си и виждам, че наистина съм ударил дъното. Павликен е там, откъдето съм. Живея, съм живял далеч по-луксозно, отколкото <съща> съм там. Уж съм отшъл във Варна за по-добро. Не виждам как ще стане по-добро дори 5 години след като завърша образованието си, това е на първата година, да. си казвам, добре, тогава няма да съм с 5 човека, ами ще съм с двама, да речем. Да. Това ще е прогреса, който ще постигна. Не ме устроява, не го искам това нещо. И започна да разглеждам възможности за, ще го кажем, неограничени доходи, които звучи малко пирамидално, малко да. Утопично. утопично, ако щеш. Да. Но Бързо разбрах, че за да стигна голяма достойна заплата, може би ще отиде половината ми живот, ако въобще стигна до голяма достойна заплата. Да. И си казвам, това няма как да стане по този начин, трябва да измисля друг начин. И влизам и почвам да гледам а, обяви. И както сега има фалшиви обяви за имоти, има и фалшиви обяви за брокери на имоти да. в JobsBG. Да. Почвам да виждам, че има агенции, които са пуснали а, обяви, в които пише че може да печелиш от 3 до 5 хиляди лева, да. от 2 до 10 хиляди лева, някакви такива амплитуди. На фона на момент ти е доход. Доста хора. 500 лева за плата и си казвам, това е за мен. Да. Значи тези хора мен търсят. Да. Кандидатствах на 200 места някъде, а, като на много от местата да кандидатствах по 3 или 4 пъти. Понеже си мислех, че има някакъв проблем с сайта, че е щупен нещо, не работи, имейлите ми не ми получават, защото аз кандидатствам те не ми се обажат. А, и си вика има някакъв проблем, звънях даже в една агенция и им казвам четвърти път си пускам биографията, вие продължавате да си пускате ново обява, че търсите хора, да. продължавате да търсите хора, не ми звъните за интервю, има някакъв проблем. проблем може би. И те казват да, проблема е, че не ти звъним, защото си неподходящ кандидат, спри да пускаш а, а, кандидатури. А ти те, те отхвърлят само по... <laughs> да, по снимката да. и по биографията. <laughs> Аз казвам ужас. Ако ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, ако живеете в чужбина или имате повече от един имот, който отдавате под наем. ако предстои да станете наемател или наемодател на пазара на найеми, може да се възползвате от безплатните консултации, които ви предлагам, за да може да тръгнете по пътя към най-добрата сделка. Ако ще купувате имот с кредит, възползвайте се от кредитните консултации, които мога да ви предложа или рефинансирайте вашия стар кредит при възможно най-добри условия. И а, стои един ден а, и тогава Приятелката ми, която беше към този момент, ми казва, бе знаеше, че Леля ми а, има един познат, който ще прави агенция. Сега, занимава се преди за страховане, ама иска да влиза в недвижими имоти, да. ще прави агенция. А, така или иначе, няма хора, които да. Да почват в началото на тая агенция. Може да направя среща, ако да хареса да, да вземе като стажант или там. Да. Срещнах се аз, човека наистина. А, сега те първа месец примерно, или два по-рано беше отворил офис. Опита ви е приблизително един същи. Да, и той казва: Тук имам желание да, го, да развивам да. кариера и аз, бизнес в да. а, имотите. Купил съм франчайз а, от американска компания Remax. Тогава имаха така. Периодично им смени мастър франчайз да. в България, който да. притежава. Кой го продава? И имаха активна кампания по набиране на нови франчайзи, да. получатели с турба обещания. Слагаш бонус на ремакс, идваш на обучение, даваме ти ноу-хау и почваш хора от цял свят да купуват имоти от теб. Да. Той като човек, който има желание да навлезе в този бизнес и то не е по а, на принципа проба грешка. Отива, плаща, е отива, плаща, купува, както се прави по да. а, Три месеца по-късно и той, и аз и още другите трима човека в офиса разбрахме, че това нещо няма да стане. И че на практика да. сме от нулата. Печели е само той, който продава франчайза. В този случай е така. Да. Не мога да твърдя, че всички франчайзи. Франчайзи са по този начин, но съм сигурен, че в България франчайз модела има нещо в математиката, което ни излиза за да сметката, за да може някой да се отдаде, да те хване за ръката и да ти да. помогне да прогресираш. Да. Но а, възможно е хората да имат друг опит. Аз разказвам за нашия да. персонален да, опит. Да, да, да. А, гледаме се в офиса, пет човека сме и си казваме. Хуба, обаче крайна сметка тези нищо не ни казват какво да правим. Не знаем какво да правим, чисто интуитивно звъним на човека, казваме му, че се занимаваме с имоти, че искаме да му продаваме имота. Той ни казва ти си смотан брокер, не ми звъни повече затваряни, ние сме тъжни примерно 5 минути след това, звъним на следващия. Стандартно, да. Да, естественият път на новобранци в да, да. този е бизнес. И, и бързо разбрахме, че или ще бъдем като всички останали, ще станем всички останали или трябва да намерим начин по който да сами да, да внедрим ноу-хау, да почерпим опит от да. вън, ако трябва да го адаптираме по някакъв начин към нашия пазар, защото той не работи в... Да а, може да по-ефективни. Да, в модела copy-paste и се започна това нещо на принципа проба грешка, но не на собствена интерпретация на а, този принцип. Какво работи в чужбина и как може да бъде адаптирано? Въпрос, докато беше част от а, тая компания с която си почна, ти там почваш като редови брокер, не като съдружник, не като да. партньор? Почвам като редови брокер. И съм един от петимата в офиса, който да. А, освен да гони собствените си лични продажби и мотивация за това да затвори един, двама, трима клиента. Да. Почвам да джувъркам процеса. Аз виждам, че има нещо в процеса, което не е както трябва. Да. Знам как е както трябва, защото Ремакс ни казаха така. Работи се така, че за да имаш гарантиран доход трябва да имаш ексклюзиви. Да. Продавач е... Цар на пазара. Трябва да се... Продавач е лицето към което трябва да се фокусирате. Да. Намерите ли начин по който да хванете продавача, той да ви подпише ексклюзив, т.е. да ви делегира продажбата а, на вас, а, всичко е наред. И ние казваме, добре, супер, звъним на продавача, му казваме, здрасти Нейчо или господин Нейчев, а, ви трябва да ни подпишете ексклюзив, за да може и да сме добре. Образно така, да, нали, да. В рамките да. на а, карикатурата. И, знаеш какъв е отговор да, на да. Нали, може да предположиш какъв е отговор на този въпрос. Си Преди казвам, 15 е... години ще е бил много цветен. Да, и си казвам, и той е горе долу като сега. Да. Почти. Да. Стая разлика, че има малка, вече малки промени в нагласта на хората по отношение на ексклюзива. Но а... тогава аз почнах да чувъркам процеса и си казвам, ако това е нещо, което по този начин се работи и по този начин работят в Штатите, защо е да. това така? Заради закон или заради друга причина. Тогава започнахме на принципа проба и грешка и най-вече аз като един а, като шилов турба в той офис да търся и да експериментирам модели, които да, да сработят по-добре за моя бизнес, за клиента, за резултата и след това да подсказвам на колеги от екипа какво могат да направят по-различно, за да може да им се получат нещата собственика го видя това нещо и казва супер на мен такъв човек ми трябва. Почнахме да развиваме заедно компанията и тогава той ми предложи да станем съдружници. Станахме съдружници и така в следващите няколко години развивахме компанията двамата. В продължение на това имахме, може би, не знам, три офиса, четири по едно време. Всички са в град Варна? Не, Uh, един, два във Варна имахме по едно време, после имахме още два в София, един в Бургас. И в един момент пъщата ни се разделиха, защото той имаше различна визия как иска да развива бизнес въобще. Да. А, uh, бизнеса на Home to You е бизнес на високо КПД. Да. Uh, което значи високо напрежение, високи залози, високи инвестиции, високи комисионни. вложения. Uh, комисионни не знам доколко, но uh, от гледна точка на собственика имам предвид. Не, не, имам предвид, комисионни за хората, които дават високото КПД и високото напрежение поемат. Да, аз по-скоро визирам, визирам друг uh, аспект на бизнеса, Ти че покажаш, когато продавачка. управляваш бизнес такъв, да. А, това е бизнес с високо напрежение, да. с високи инвестиции и с високи рискове. Да, да, да. И имат различен тип предприемачи. Някои предприемачи обичат да управляват бизнес на по-бавни обороти, с повече спокойствие, с по-малки залози, с по-малки инвестиции. А, докато аз съм различен типаш човек и аз във всяко едно нещо, което вляза. Искам да вляза и да доминирам това, което съм влязал, а не просто да участвам по една или друга форма, да. като безгласна буква. Да. Сега това е видно и в строителния ни бизнес и в други неща, които правим в момента. Не влизаме просто за да участваме, а влизаме за да доминираме сегмента по един да. или друг начин. А, строителната ни компания, за пример, в София, а, обекта, който правим в момента, е в топ 6 на най-големите обекти в София. Той, който е до Парадайс. Не, този, който е до парк Славия, територия. А, Там са тези сгради, да. 41 000 квадрата разгъната застроена площ на 11 декара парцел. При това сме построили 6 други по-малки. Във Варна комплекса, който правим в момента, е в топ 3 на най-големите комплекси. Във Варна сторени някога въобще пак е 38 000 квадрата. Просто ам, за мен е безмислено да участвам някъде като номер. 186, да, като някой да. в класацията. А, това има своята цена и има хора, които искат да плащат тая цена, има хора, които не искат. И във времето така по естествен начин подбирам хората, с които мога да работя, да. и хората, с които не мога да работя. Да. Сега, като всеки, може би, млад човек, и аз виждам във времето, че по-гъвкавия подход, а не. Изо... тотално капсулиране, изолиране. Това е само така и се прави. Само по този начин няма други варианти. По-гъвкавия подход а, има смисъл, защото има и хора, които харесват по-бавни, по-установени, по-устойчиви модели а, на по-бавни обороти и са пак хубави, ценни хора. И не трябва да, да се губят. А, и в тая връзка преди. Половин година направихме друг бранд, който е част на нашата група инклюзив да. който е за хора, които а, са различен, различна порода от хората, които са в home to You. В home to You са хора, които гонят високо капели, хора, които да. правят по 100 и повече продажби на година. Ти знаеш като човек, който занимава своят бизнес, че едно е да направиш 10 продажби, съвсем друго е да направиш 20 продажби, съвсем друго е да направиш 100. Съвсем друго да ги правиш всяка година. Да, да, да. А, и това налага едно определено темпо, което не е за всякакъв тип хора. Тоест, Инклюзив е по-скоро бранд, който е насочен към определен тип брокери, а не към определен тип клиенти. Точно така. Защото аз не, си мислех, че да. нещо като юник или не. като луксимо да търси нали по-луксозния сегмент. Не. А, а, инклюзив е бранд, който е насочен към друг тип брокери. Да които имат дългосрочна визия да се развиват в тази кариера, искат да я правят за цял живот, но искат да я правят на едно умерено темпо, да, умерено да. устойчиво темпо. Обикновено демографията в този, за такъв тип мислене е 35 плюс години, Да. да. Защото ето аз мога да кажа, от 19 години се занимавам с този бизнес, аз съм на 34 и със сигурност не мога да ти кажа, че на 34 работя по-ударно, отколкото съм работил на 19. Да. С със сигурност на 45 няма да мога да ти кажа също. Така че да речем, 35 плюс 40 или пък дори хора на по-малка възраст, 25-30 има, които нямат чак такива а, грандиозни амбиции да. и не желаят да залага толкова много. Защото да. той изисква и някакви жертви в личен план, който правиш. Та, затова да речем, че м е важно, за нас беше важно в портфолиото си да имаме и компания, която да предлага по различен тип растеж кариера. Те в много голяма част от случаите за мен грандиозните резултати се плащат с лични жертви. Аз за това споменах, че си баща на три деца, защото, е ти си успешен човек, който има щастливо семейство. В смисъл така поне изглежда отстрани. Аз не го познавам семейството отблизо, обаче ти имаш две дъщери и един син. Жена ти изглежда, че те обича. Казвам изглежда, защото аз винаги обичам да се шугам, че се надявам моята жена да ме обича. Плаща се с определени неща и всяко едно нещо, което е голямо и съществено, струва голяма и съществена цена. Да. И не може човек да каже, че а... Има желание да постигне големи неща, но не на голяма цена. Няма да, такава формула. Да, да, да. А, просто трябва да, ако трябва да разбере кое му е по-важно: постиженията или цената. Ако да. му е важно цената да е умерена, трябва да се примири, че постиженията също са умерени. Да. Ако му е важно, постиженията да са гръмки и сериозни, трябва да се примири, че дойдат на определена цена. На мен по същия начин ми е коство и продължава да ми коства някакви неща. Има си, има си баланс, няма как да не си платиш сметката накрая. това е много интересно. Аз между другото не мислех, че инклюзив е по-скоро насочено към луксозния сегмент. Между другото, поздрави на Станислава. Най-вероятно те ще гледа. Аз имам много приятели във вашия, екип и Силви. Той мисля, че наскоро стана татко или ако не е станал татко, все е още към момента на излъчването най-вероятно ще е, защото чакайте. Така че, честито на него. А, колко човек е Целият холдинг, който управляваш. Sky Holding е около 200 човека в момента, които са разпределени в няколко направления. Uh, home to you, Inclusive, CreditMow, Кредитно посредничество, лицензиран кредитен посредник към BNB, който направихме скоро. Имаме два хотела, които управляваме в София и във Варна. И две, Имаме две инвестиционни компании. Едната е във Варна, другата е в София и една строителна компания, която е. С регистъра на камерата на строителите, да. която извършва технически самите сторежи, така че около 200 човека, от които 50 са нетърговски персонал. Това е много важно, защото устойчивите компании а, дори в нашия бизнес са до голяма степен зависими от структурата на нетърговския персонал. Да. За 15 години от нашите брокерски компании са произлезли много хора, които са решили, че с ноу хауто което са научили чистотърговски, да. могат да дублират успеха, който, който ние имаме, резултатите, които ние имаме. Бързо за една, две, три години виждат, че това нещо не е невъзможно, но те трябва да дублират всичко. Тоест да. .е. не може да дублират да. само час от процеса. Трябва да дублират заплатите, трябва да дублират данъците, трябва да дублират осигуровките. Към днешна дата ние плащаме по 1 милион и 200-300 хиляди на година, над милион Особенно. данъци и осигуровки. Да. но е важно да се плащат данъци. Защо е важно? Защото само когато плащаш данъци, може да имаш претенции към нещо. Когато не плащаш, дали, много хора имат теории, казват за какво да плащам, нали виждам певски бойко, къде отиват парите, килочета пачки и така нататък. Аз не отричам това нещо. Аз също не съм доволен от управление на публичния бюджет, но мога активно да участвам в това. В тая конфигурация само ако съм не съм като тях. Да и също така ползвам много публични услуги здравеопазване детски градини, училища, инфраструктура. Със сигурност не са най-перфектните и със сигурност могат да бъдат подобрени, но нашите пари, които ни печелим и плащаме след това обратно в държавата, те подхранват тия, тия публични услуги. За да се развият и да станат по-добри. Та, нали, някой тръгва и казва, аз ще правя компания за недвижими имоти. Да, също толкова успешна, колкото при Home Но а, сме само брокери. Да и един управител или менеджер и един офис асистент. Кой ще занимава с бизнес развитие, кой ще занимава с маркетинг, кой ще занимава с пиар, кой ще следи конкуренцията от чужбина и това, което са нови трендове, кой ще търси как да ги адаптира, кой ще занимава с обученията, колко си систематично ще случват тия неща, кой ще занимава с юридическата част, кой ще занимава с администрацията, кой ще занимава с щитоводството, кой ще занимава с управлението на бизнес процесите, кой ще занимава с IT часта, интеграцията на. защото ето виждаш всичко е дигитално вече. Да. Не можеш да пишеш на тефтери, на екселска таблица. Та в една компания, ако има за цел да става голяма и съществена, има много нетърговски персонал, при който отиват заплати и осигуровки, но те крепят цялото нещо, за да, за да, за да работи. Да. да. А, има едно нещо, между другото, като каза, нали, а, изляза, излизат хора и имат желание да копират успехите, които примерно ти постигаш и се виждат за тебе, нали? защото Home you, се вижда. Аз като 2013 година, като почвах бизнеса с имоти, ви мисля, че тогава отворихте офиса в Муалс, който беше на... Той още е на Сахаров. Да. И, а... Тогава беше на Иерусалим, сега е на Сахаров. Да, да, да. Ми реално 10 метра разлика. Даже мисля, че тогава и Ралица, тя тогава започна кариерата си около София. Да, в София. Тя дойде от Варна. И тогава мисля, че това, това ли беше първият офис или офиса в Лозенец беше първият? преди офиса в Лозенец имахме първият ни офис в София, беше в един апартамент на Дундуков. Ага. Тундуков 50 или 52, мисля, че е Тундуков 50. И, и някой като погледне, примерно, вижда един офис, втори офис. В началото в малски офис бяха 5-6 човека. Сега като генам снимки са около 40 човека някъде. Без значение колко са. Дали са 35 или 45 или 12. Няма значение, обаче се вижда, че, примерно, компанията се разраства. И аз излизам от вашата компания и искам да я копирам. И мога да изкопирам абсолютно всичко. Ако някой повярва в идеята ми, мога да изкопирам и администрацията и нетърговските процеси. Обаче не мога да изкопирам хъсен мотивацията, с който ти движиш всичко. Защото нали, аз през тази призма пречупвам, че виждаш много хора, които правят едно и също нещо, обаче крайният резултат е различен. И то може би, защото всеки го движи с различна мотивация. И това нещо кара, кара един и същ продукт да изглежда по различен начин. Да. И друго нещо което е много важно е начина по който се управлява една компания защото в home 2 структурата на управление е малко по различна от една стандартна иерархия в една такъв тип корпорация или въобще корпоративна единица. Най трудното нещо за една компания за да е стабилна е да, изгради е да изградиш хора с опит вътре в тая компания в това което правят които да имат хем висок морал хем високи познания за това което правят хем висока ефективност в това което правят. Ако успеш да, са, да изградиш такива хора да ги подкрепиш и задържиш и успеш да ги внедриш да се колаборираш с тях да работиш съвместно с тях тогава може да кажеш че едно нещо е стабилно. Да. На нас ни отне поне 8 години до момента в който започна да се усеща стабилност на изградени кадри, да. които кадри да отговарят на тия три неща. Да. И в момента а, ние имаме а, тяло наречено менеджерски съвет, да. което два пъти в месеца се свиква и повечето решения се вземат на съвет, не се вземат от един човек, да. от чурбаджия, от собственик, от началник, да. от каквото и да е там, както си го представят хората. А, хората, които са част от този менеджерски съвет, са хора, които а, са заложили много за техния успех, платили са цената, разбират това, което правят и съответно могат да участват в вземането на решенията. Така че а, това, което казваш ти е точно така, с това допълнение, че никога не е или в много малки случаи е резултат или заслуга на един човек. В повече да. случаи е резултат и заслуга на ядро гений. от хора, ядро от хора, които са се обединили и новият принцип, който е вече може би някаква утопия или клише, но си е все още толкова актуален с пръчките да. и с заедността, а, правят и градят нещо заедно. Това, е, това според мен е най-трудното, защото да, да намериш хора с високи познания, с желание за високи резултати и с добър морал. За да не, нали, да не страдат брандът ти от това да не страдат клиенти, защото те почнат да страдат клиенти, страдат клиенти, страдат и брандът ти. <coughs> Такива хора ще намериш, по-скоро ще е трудно, да, най-трудното ще е да ги обединиш заедно, че те заедно под някакъв си бранд трябва да върват в обща посока. Защото в много голяма част. Това, такива хора до някъде са доста силно изявени и индивидуалисти, така както е? примерно съм аз. Така е. Така е. И там е химията. От това казвам, да. че там е химията. Хората да Защото винаги е въпрос на компромис. Има два типа хора. Единият тип хора са хората, които казват а... на мен не ми харесва това, това и това и това. Да. Вече няма да съм една пръчка от целия сноп, а ще съм със самостоятелна пръчка. И да. като самостоятелна пръчка, всичко ще ми харесва. Да. Това са единият тип хора. Да. Не казвам, че са правилни или грешни. Казвам, че са такъв тип хора и във времето те се забелязват, че са така. А те сами могат да кажат дали индивидуално се чувстват по-щастливи, по-пълни и по-реализирани. Защото най-вече важно, е важно вътрешното усещане. Мен може да ме интересуват някакви метрики и в тая връзка да. отварям една скоба и казвам, ти казваш. Нали, гледам снимки, 30 човека, 40 човека, 150 човека, 200 да. човека. Това е важно. По-важното е и 5 човека да са, те печелят ли пари. Да. Защо да ли печелят пари? В този пазар, в който ние работим, трудно можеш трайно да печелиш пари, ако не даваш добра услуга. Да. Нали? Факт. Част от митовите, за които а, говориш, засегнем в разговора, е а, Home to you, а, купуват имоти на безценица. Да. Или Home to you, на, а, търсят балъци или, мушен, е, или са мошенници. Да. Имаме 15 000 сделки. 15 000 покупко продажби. За период? за период от последните 15 години. Но да речем, да. че от тия 15 000 покупко продажби, 10 000 са станали последните 4 години имаме всяка година драматичен ръст. Миналата година имаме 2500, тая година имаме 3000, другата година ще имаме най-вероятно най 3500. А не можеш да навечеш... Говориш в проценти ръст на спрямо предходна година или? Не, бройки, абсолютно. А, бройка, бройна, бройна на, абсолютно сделки. На, продажби, да. А, не можеш да кажеш, че 15 000 човека са бълъци. Да. Не можеш да кажеш, че 15 000 човека нямат телефон да видят колко струва едно нещо да, да видят или да, друг... да не кажат че са излагане да не? видят друг избор да естествено когато правиш голям бизнес и хепи и елотакси която и да е голяма компания която обслужва а, голям брой клиенти има и недоволни клиенти и фенове и хейтери да а, така че ние а, от време на време ни се случва някой човек да каже аби не ми харесва това и това и това в процеса. Няма проблем това е. Ние сме на 15 години да. компаниите които са с сериозни резултати в щатите са по на 150 години. Да. Тоест, ние не казваме че знаем всичко и че можем всичко. Казваме че се стараем да го правим по най-добрия начин. Когато сгрешим да. си поемем отговорно за грешката. Но искам да кажа друго. Че не може да кажеш, че а, хората, които са клиенти на you, са хора, които живеят в пещери, нямат достъп до информация или нямат друг избор. Да. Ти ще изложиш 10 човека, 15 човека, 20 човека, 30 човека и много бързо хората ще разберат, че ти не носиш добавена стоеност на пазара, не решаваш проблеми, не, не правиш нещо, което тези хора да го ползват и да ти платят. Затова казвам, че когато сформираш екип, дали имаш. 20 човека е екип, 50 човека е екип, защото сега хората се хвалят с различни неща. Аз имам 5 офиса, аз имам 120 човека, аз имам 40 фирми. Да. Аз, ну, е ли, всеки може да каже да. нещо, да се похвали да, с нещо. Да. Най-важният измерител за мен е хората, с които работиш, печелят ли трайно това нещо, защото това е измерителят, че трайно носят добавена стоеност да. на пазара. Да. Ще ли могат да печелят трайно, ако са неграмотни или нещо от този вид. И на практика. Това е най-голямата ни гордост, че за тия 15 години имаме хора, които са 30-40 човека, които имат 10 пъти по-висок от средномесечния доход а, в България. Да. Това означава, че тия хора се вършат качествено работата, че са постоянни в това нещо и са свърхи ефективни. И имаме други, които те първа навлизат и се учат. Това е много хубаво. Сега да те върна обратно към началото на разговора ни, в който бяхте а, 5 пет човека в офиса на Ремакс и на тебе ти предложиха съдружие. Колко време продължи съдружието ви? Защото ти нали каза, че... 6-7 години. 6 години. Да. И просто ти видя, че темпото с което работи съдружникът ти не е темпото с което искаш да работиш ти. Общо консенсус, даже той го видя. Той дойде при мен и каза, Виж... Имаме различни виждания за това темпо, масштаб, дали да. рискове, напрежение, отговорности. Те са комбинация да. от неща. Не е за мен. Не го виждам по този да. начин аз да мога да съществувам. И ти предложи да, да станеш 100% ти. Да... да, не мога да го наваксам, не мога да го стигна, защото когато аз и ти сме съдружници ако аз дам един милион, трябва да ти да един милион. Когато обаче а, аз съм спестил един милион, с лични лишения да. от парите, които сме спечелили последните две години. А ти си го изхарачил, защото не искаш да спестяваш. Когато дойде време аз да дам един милион, ти казваш, да, обаче аз не мога да дам един милион, защото това, не, това, това, това и това. Да. Да. И в много отношения, които приключват с а, някакъв край, се получава а, разминаване в а, темпото на развитие. Аз да. понеже и брак съм приключвал с лош край, т.е. с неуспешен край, да. съм си направил някакъв анализ и равносметка, че независимо дали са бизнес отношения или лични отношения, някъде хората почват да се разминават в един момент от целите, темпото, което искат да се развиват, начина по който искат да вървят напред и така. Сега се замислих, като, като каза брак се завършва с а, лош край, се замислих, какъв е хубавия край на брака и се оказва, че е смъртта, което май не е много хубав край. Ема, това е крик на шегата. Да. Да. Окей, а, okay. а, има ли някаква смисъл, то няма как да няма, обаче каква е системата да може да произвеждате успешни кадри и какво е процентното съотношение на хората, които... Примерно, Ориентировашно не държа точни цифри. В смисъл, ако някой, който гео подкаста очаква да чуе точни цифри, няма как да се това нещо, защото ние сме седнали на такъв тип разговор. Обаче, в процент... не, аз да ти кажа: в отношение на цифрите съм вманячен. Да. И при нас нещата са доста прозрачни и доста систематизирани. Да. И да речем, че за 9 от 10 неща мога да ти дам до 95% точност на. Мене ми е интересно, а, един брокер, който влиза празен лист, Тоест, той никога не е бил брокер, сега за първи път става брокер, ориентировочно за колко време той почва да има някакви нормални доходи, да речем взимаме средните, които са за страната, някакви нормални доходи, примерно 3-4-6 месеца и какъв процент от брокерите, които влизат на входа, на изхода стават средно или много успешни? За това казвам, защото най-вероятно да. тази статистика, не знам дали си я Да, е Имаме сравнително, точно да. да. Първо е много важно да се каже, че той е вселенски закон. Някой казва, че е фраза на Гейтс, други казва, че е на други. Не знам на кого е. Но е едно от най а силните теореми, които съм виждал и съм изпитвал лично и пред очите си на собствен, и в собствен опит. Хората наценяват адски много това, което могат да постигнат в рамките на една година и подценяват това, което могат да постигнат в рамките на 10 години. Да. Това въжи с огромна сила за нашия бизнес. Това го подчертаваме с два дебели маркера на повечето интервюта, които правим, ако не на всички. И въпреки това, една, малка, една не малка част от хората остават глухи или а, не успяват да се свържат с тази информация. Да, да. Та, а, това как има отношение с твоя въпрос, има отношение, че ние често предпочитаме да работим с хора, които са бял лист, както ти каза. Да. А, при тях обаче очакванията много малко случаи са реалистични към тяхната кариера. Да. Ние правим интервю, в което се опитваме да им създадем правилни очаквания и въпреки всичко, когато човек се е навил, че нещо ще стане по определен начин, ти трудно можеш да го разобедиш. Да. А, от 10 човека които да. решат да стартират кариера в този бизнес 5 човека тотално в следващата една година независимо дали ще е на третия месец, да. месец на шестия месец на осмия месец отпадат въобще от тази кариера. Да. Тоест да. ни го няма пипнат недвижими имоти. Пет да. които остават от тях един. В рамките на тази една година има такъв растеж че за тази една година успява в края на тази година да има петорен доход на средния който е имал преди пет да. пъти с 500 да. Останалите четири които остават се лъкатушат между трети и девети месец в момента в който почнат постоянно да печелят достойни доходи. Като да. казваме достойни средната заплата скоро бяха дали че 1800 за България. Да речем, че в интервала между 1500 и 2500 да. на месец. Да. Ние не гледаме и мерим доходите годишно, най-вече. Мерим ги да. на всякакъв интервал, но най-вече ги наблюдаваме годишно, защото знаеш, че това, че един месец си спечелил коня, 15 000 лева, да. означава, че другия месец, ако спечелиш другите 1000. 14 спечелиш. Да, или другите да. 4, ще спечелиш 0. Да. Та, Гледаме ги на малко по дълъг интервал, но. Да, а... 5 от 10 човека, които стартират тая кариера, които стартират тая кариера при нас, имат добро, сигурно, солидно бъдеще. Останалите 5, или темпото не е за тях, или търпението не е за тях, или естеството на бизнеса не е за тях. Просто си го представяли по друг начин. А каква е разликата според тебе между Тия петимата, които остават, защото тия, които отпадат, окей, те са объркали. смисъл не са за бизнеса, както казваш, или естеството не е окей за тях. Между тия четиримата, защото те почват в една и съща система, минават едно и също обучение и в края на първата година един има завидни резултати, а другите се опитват да имат такива, обаче са по-далеч от това нещо. Каква е разликата? Да. Първото е вярата в системата. При нас има система, която не е необходимо да се тества дали работи или не. Тя е тествана на десетки хиляди пъти, че работи. Да. От много хора. Не 200 човека, които са част от структурата. Да. От много повече от 200 човека. И с греш, с лоши тестове и с правилни тестове. Да. Но има система, която работи и работи безотказно. А, има една част, тези 5 човека, от тях които ти им казваш това е системата и това са правилата. По този начин можеш да станеш като този, този, този и този и да стигнеш до това да имаш тези и тези резултати. Въпреки това обаче те имат съмнения, имат притеснения, имат двуумения, имат разсъждения, имат да, извинения, имат правят колаборация с някакъв широк формат от роднини, близки, познати, приятели, където който къде се сетиш, който ми е удобно да говорят с тях и почват да развиват други теории, други системи и други концепции. Да, место да следва стъпките. Много е важно, тук ще включим първите седем. Да. Много е важно като дете още дали си научен на правила и да следваш инструкции. Дали животът ти се е стекал така, че ти да вярваш в правилата и в инструкциите. Защото аз съм имал сравнително а, трудно детство, зар... не заради друга, защото съм се бунтувал срещу спазването на правила. За огромната ми рад... за моя огромна радост и късмет съм случил на семейство, в което не е било възможно да шикалкаеш от тия неща. Да. И по труден начин, чрез лична болка вътрешно, да. съм се научил, че има само едни правила и само едни инструкции, които ми се подават от този, който в конкретния случай отговаря за мен да. и не мога да правя нищо друго извън тях, докато не си свърша задачите или въобще това, което ми се дава. Та, много е важно едно дете, те сега в момента много хора казват, оставям си го да еде, каквото иска да се прави, к'вото иска да се развива, то ще е творческа да. личност, то ще е такъв, може не знам, не знам. Това, което аз знам за себе си, отличен пример, е, че аз съм научен да следвам инструкции и да следвам правила. Научен съм инструкциите и правилата, които ми се дават от авторитета ми, да. който в моят случай е бил баща ми, моят ментор, да няма възможност да ги, да ги разсъждавам, да ги а, преговарям, да ги шпаковам, да ги напудрям, или, каквито там други неща. Не. Искат повечето хора. Да. Защото ти им казваш, правилата са такива, трябва да правиш това, това и това и това. И казват, да, обаче аз имам една идея. Смятам, че това мога да го направя по-добре, по, по някакъв начин. си друг начин. Чето, видях, един ми каза. Да. И там е момента, в който тя, пет от десет човека се провалят. Истината е, че дори голяма, ако трябва да ги унивиним, голяма част от тях не са виновни. Защото от. Рано детска възраст са им създали лоши а... лоша ценност на система. Да, скаш го, лоши, лоши навици, лоши Айде, навици, навици да. Да. а тези навици, които са за първите 7 много трудно на 25 на 35 са на 40 променят. се променят. Така че основното нещо, което проваля тия 5 от 10 са това не вярва в системата, не следва инструкции, разсъждава, двуми се, не прави. А реално погледнато, за мен доверието е най-висшата, най-висшия смисъл въобще във взаимоотношенията. Тук Ти ли... може да ме изложи веднъж. Да. Тук ли е момента, в който да засегнем въпроса с, начина по който изглежда брокера? Защото сме на тема доверие и вашите брокери се различават. Аз, примерно... Аз мога да кажа, нали понеже тръгна да, тръгнахме да правим а, като а, биография на развитието да, на, да. на мен като да. част от Home to You и Home to you въобще. Да. Аз мога да кажа, че при първия ми сблъсък с пазара, лош, отхвърлящ а, не, дали, знаеш, клиентите не да. харесват брокерите генерално. Да. Има защо. А и първото нещо, което, първата болка, която изпитвах от това нехаресване и отхвърляне от потенциалните клиенти, аз зададох въпроса в какъв свят искам да живея по отношение на професията на брокерите и за какво ще се боря. Да. Тоест, какво искам аз да постигна в тая професия? Какво искам да се случи? За мен си, егоистично. Да. И за хората, с които ще работя. И това, което с годините съм го избистрял, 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 за да мога да го сведа до простота, защото най-трудното нещо е простотата, да. е, че <към> желанието ми е било брокера да има институционален имидж, брокера да е някакъв вид институция, брокера, агенцията за недвижими имоти, да не е нещо, което хората подритват, да не е нещо, което хората унижават, да не е да. нещо, в което хората не вярват, да не е нещо, което хората смятат, че е непотребно. Това се сблъсках аз от първо лице преди 15 години. И си казах, ако ще направя нещо в тази индустрия, в този бизнес, то ще бъде това нещо никога да не е така повече с мен или с хората, с които работя. Аз към, както те имат уважение към банката, както те имат в в уважение към застрахователя, както застрахователната компания, да. а, както имат уважение към нотариуса, искам аз да направя така, че брокера и агенцията да има институционален имидж на да. пазара. Да. Това е първото нещо. Второто нещо, четох една книга на Гари Келър, основател на Келър Уилямс. Тя е една от най-топ-три на компаниите за недвижими имоти в Штатите, но единствената са най-млада защото останалите са с по 100 плюс години да. история. Келер Уилямс е с а, 40 години, 57 някъде. Книгата се казва Милионера брокер на недвижими имоти. И когато видях заглавието на тая книга, си казах, това искам аз. Милионе, Брокер-милионер. Или милионера-брокер. Това за мен е нещо, което аз искам да направя за себе си и за хората, с които работя във времето институционален имидж брокер милионер не може да не е възможно. Не знам английски. Дадох си да ми е преведат книгата платих с последните си пари които имам за превод защото не мога да разбера какво пише превода пълен букук, защото човека който превеждал превеждал художествена литература преди тя е пълна с а, брокерски Различан, термини да. той не знае какво значи да. всички тези неща. Да. Чита книгата и въобще си мисля, че е някакво ръководство за Диофинариум, например. Нищо да. няма общо <съпроса> с за... да. това, което аз очаквам да видя. Да. Та втори път с Google Translate, с брокерски термини. И си казвам, това е нещо, за което аз се боря. Институционален имидж, милионера брокер. И почвам да обръщам наобратно. Как става? Как става институционален имидж? Как хората могат да те възприемат като институция? И почваш с елементарни неща. Първо, институциите инвестират много във възприятието на отсрещната страна, да. в клиента. Защо една банка. Няма мръсен офис, примерно. Или крайна. Защо една офис? банка има представителна сграда? Да. Първо. Има лого на покрива на представителната сграда. Има представителен офис. Че тя банката няма нужда от това нещо. На практика тя извършва операции на компютър, които и брокерите извършват. Да. Тоест, ако един брокер може да функционира в офис на четвъртия етаж в дясно. Нашия офис на Дундуков беше на трети или на четвъртия етаж в стар, стара тухла без сенсор. Да. Мирише ужасно вътре като влезеш, защото е стара тухла. Ако ние можем да функционираме на трети, четвъртия етаж, стара тухла, защо банката да не може да го направи? Пак има компютър, пак да. клиент може да влезе. Пак да влез. имаш интернет. Банката прави неистови разходи за това да респектира от срещната страна. Да покаже сериозно отношение. Нашите хора казват, аз съм сериозен. В кое? Здравейте, господин Клиент. Искам това и това. Ще направя това и това за вас. Добре. Кажи ми къде са доказателствата, че можеш да го направиш. Кажи ми къде са доказателствата, че ти представляваш нещо съществено различно от твоето мнение. Защото да. всеки има мнение. Да. Това е безспорно. Обаче, понеже има хиляди брокери и ти ми казваш аз съм просто, казвам се Мартин Сребров, имам добро сърце, и за разлика от другите брокери аз не съм мошенник и за разлика от другите брокери, аз съм суперкомпетентен, за разлика от другите брокери аз няма да ви излъжа, и за разлика от другите брокери трябва да работи само с мен, защото аз не участвам в състезания Примерно и няма да се да. конкурирам с пет агенции. Моля, защо? Защо? Да, тук няма причина. Да. Клиента стои, гледа, и си казва: той има температура, нали, аз не виждам <същ> чувам само аргументи за него. <същ> да, не виждам да, аргументи да. за себе си като клиент. Да. И си казвам така: трябва да започнем от това, щом банката и застрахователната компания правят а, н... невъзвръщаеми разходи да. в имидж. Да. За да получат институционален. Институционална, институционален статут и уважение от клиента, това означава, че ние трябва да тръгнем от най-малкото. Ние можем към този момент да. не може да се позволим голяма сграда, не може да се позволим голям офис, не може да се позволим дори малък офис на хубаво място с хубава да. сграда, нищо от това, което е банката прави. Да. Добре, какво може да си позволим? Може да се позволим начина по който брокера изглежда. Те, ще трябва да се облечам. Да. да. Да, обаче, дрехата трябва да е да ти топли и да ти е удобна. Да. Костюма не е най-удобното нещо, което човек може да носи. Особено лятото. И доста често не топли много добре зимата. Да, и зимата създава също доста проблеми. А ако го носиш 15 години, просто не искаш повече да виждаш костюм да. в живота си. Но това е най-малкото нещо, което ти можеш да свършиш в подкрепа на твоето заявление, че си сериозен. А, да. а, аз съм сериозен, добре. Нека да видим маркери за това нещо. Та, представителен външен, институционален външен вид. Левонхан парцунян. Мулти, мулти, мулти милионер. Години, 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 години след като той няма нужда да от холи. кой знае каква професионална легитимация. Викат го в BTV. Той знае, че там са неговите клиенти. Слава костюм. Защо? Защото ще говори пред клиентите си. Да. Той е изградил и по репутация си. Няма значение институционалния имидж и хората от Италия, които му плащат заплата или там въобще ти са много навързани да, неща, но да. цялото нещо е важно. Да. Той знае, че това е част от институционалния имидж. Не може да сложи краката на маста и да каже, а, аз съм шеф на третата най-голяма банка в Европа. А, Школа кажете с за, Кажете за какво ме викате. Много е ясно, че банките са сигурни и така нататък. Те са сигурни, защото такъв персепшн, такова а, така нагласа е създадена в хората в годините, умишлено. Да. И ни казахме така, окей, що ме така, тръгваме от облеклото. И градим върху облеклото всяко следващо нещо, докато не стигнем до атрибутите на банката. Да. С луксозната сграда, с логото на покрива и с всички неща, които са част от това нещо. Градим тухла по тухла всяко едно нещо. Външен вид, автомобил, презентация, средства, всяко едно нещо, което е по стъпалото. Това ни създаде от една страна добра услуга в а, работа с клиенти, антиуслуга в а, обществото на брокерите. Защото хората ни обичат различното. И до някаква степен, за да можем ние пък да промотираме Втората цел брокер-милионер. За да можем ние да привлечем хора, които имат тая визия, това желание, да. ние трябваше да направим тая а, професия секси, ако щеш на. Точно. Ж, точно, ж, да, ж, да, точно. Защото преди 15 години, когато аз започнах да се занимавам с този бизнес, брокерството въобще не беше секси. Бро, млад човек, който да е средно интелигентен и който да не е отчаян, да се захване с това нещо, шанса беше 0,1%. И ние си казваме, добре, ако не искаме да създаваме брокери -милионери, те трябва да са поне средно интелигентни и да са млади хора, защото възрастен човек трудно можеш да го накараш да направи нещата, които аз не дискриминирам хората на млади възрастни. Просто казвам като нови навици, да. най-малкото. Да, да. В нашите структури вече има и хора, които са с голям житейски опит но са желание за придобиване на нови навици. Но тогава аз влизам, всички ми говорят на моето момче, аз съм на 19 години, всички ми говорят на моето момче и всички ми казват такива като тебе, Колко сме ги видели? точки, точки, точки. Всички те изглеждат окаяно и няма как в тази среда да привлечеш друг тип хора. На всичките си бивши са студенти, познати, приятели, им казваме, лате, има хляб, има бизнес, има ноу-хау, имаме система, може да стане. Ако са в едно към едно с мен нали, разговор, мога да ги ентусиазирам, мотивирам. Излязат ли от... За да, да излязат ли от срещата, отиват, кажат ли на познати родители, приятели, те им казват, това е дъното на дъното. Да. И ние си казваме, окей, значи, освен това да Изградим институционален облик на брокера пред клиента. Ние трябва да изградим и секси облик на брокера пред обществото, млади хора, за да може да ги придърпаме към тази индустрия, към този бизнес. Да. И за 15 години сме свършили кански усилия и адски много работа в това да промотираме брокерството като нещо. Много по-добро, по-престижно, по-интересно, по-съществено, по-смислено. По-пълно състояние. А, а, касиер в банка. Защото тогава един средно интелигентен човек, ако му кажеш, ела касиер в банка, той казва, добре, идвам. Ако работи в казино, както аз. Да. Ако му кажеш, ела брокер, той е абсурд. Просто абсурд. Костюми, автомобили, инвестиции, клипове, неща организирани около его, защото хората реагират на тези неща. Това ги привлича. Да. Това им харесва. Такъв лайфстайл, такива неща. И сме направили доста, доста, доста за това да привлечем всякакви хора, които никога по принцип не биха се замислили за брокерството в тази индустрия. Това е огромен плюс за индустрията, защото до някаква степен създаде някаква реформация във възприятието, кой да е брокер и, сега в момента не е толкова абсурдно, както беше преди 15 години. Но създадохме и доста а, неприятни взаимоотношения с по-голямата част от хората, които са в а, този бранша. В бранша. Да. Така че всяко едно нещо, както казахме в началото на разговора, то струва нещо. Те виждат в това его, надменност, показност, позорство и оттам идват вече и другите неща, за които ти стартира а, като митове, легенди и асоциации. Точно, точно, сега като заговори за професионалната, смисъл за негативите в професионалния аспект вътре в бранша, които се търпят, а, ще, я да те, ще я да те питам, според тебе завестта от това, че ти си първия, който налага един модел, защото с изкупуването на апартаменти, последните 12 години или 10, аз виждам, че вие сте първият човек, който сложи началото на този тип сделки. Защото каква е целта на този тип сделка? Ти купуваш по-изгодно един апартамент, без инвестиция го препродаваш и задържаш малко по-голяма печалба. Тоест .е. правиш си комисионната не 3%, ами 10% примерно. Обаче, ти имаш редица рискове, нали? може да не го продадеш, може да се наобразува кофти. И тук искам да отворя една скоба, защото аз винаги като е ставал въпрос и в ТикТок съм ми задавал много пъти този въпрос не е ли това измама за клиента. Ако на мене ми трябват парите днеска, говорим за парите днеска, ако ми трябват парите след 3 месеца, най-вероятно няма да вляза в тази сделка. Обаче, ако ми трябват парите днеска, аз ще се обърна дори към приятел да се обърна, той няма да ми даде пазарната цена, ще ми даде колкото днеска може да ми даде. И въпросът е дали аз съм окей. Okay. И според тебе, заради налагането на този модел на купуване на имоти, или търпите негатива, и оттам вече асоциациите с а, Ама те са варнали. В момента работят с парите на Тим, нали? Препират им някакви пари. Или, примерно, тук Маджо, Брендо и всякви други лица, които са с спорени че. Дали е завис от това? Или е... Според мен, в смисъл, дали, дали е завист от, да от модела? Каже, не, е не мисля, че е от модела. Нали, мисля, че модела катализира допълнително а, нещата. Той е вкарва допълнителен бензин в цялото нещо. Да. Преди още този модел да го внедрим в България да. и да тръгнем пак да го адаптираме, защото това е пак модел, който е вкаран, е взаимстван от да. една страна от щатите, но преадаптиран към българския пазар, защото по начина, по който се прави в щатите, в България е невъзможно да се прави. Много хора са го преди мен и преди нас като структура са го виждали този модел, видяли са, че не може да работи в България, са, го, са отказали. Да. Само, че ако се задълбочиш малко повече, ще видиш, че има начин по който да го адаптираш. И пак да можеш да го прилагаш просто към нашата... На действителност то даже не, е точно, не става просто точно за народ, а става просто за действителност. Да. Има някои неща заради данни, заради капитали, заради други неща, които не могат да станат в този модел. Да. То е интересно за аудитория, ще вляза малко по-дълбоко след малко. 100%. А, но, генерално става въпрос за нещо друго. Когато ти работиш като брокер, дойде дори да не си брокер, или работиш като брокер и срещаш всеки ден с трудностите на пазара. Имаш нула набор ексклюзиви, защото клиентите ти казват, че не подписват ексклюзиви. Имаш две топ оферти, която едната са ти я продали преди малко, някой друг брокер, а другата ти знаеш, усещаш вече, че и тя ще се продаде без тебе. Да. Имаш трудно ежедневие и въобще кариера, която е въпросителна. Да. Или пък не си брокер, но имаш работа, която е трудна по принцип. И не е толкова приятна, а не е толкова благодатна. Виждаш някакви суполанковци, образно казано, да. правят някакви фейсбук видео, защото ние сме направили доста неща без сега пак веднага ще кажат егото, не може... няма как да потисне това. Но сме направили доста неща, които за първи път сме ги направили, да. след това други хора са заимствали метода. Да. Въобще не търсим патент върху да, това. Да. Просто казваме, че сме имали визията да внедрим нещо първо. Едно от нещата преди още а, изкупуването бяха а, повече видеоматериали на успешни брокери да. при нас в социалните мрежи. И те виждат, примерно, някой спира с BMW, с Porsche, с нещо, изза с костюма. Това е нещо дразни. Един човек, който се чувства неудовлетворен в неговата кариера. Казвам го отличен опит, защото и мен ме е дразнил поради други причини, други хора, назад във време. да Преди да разбера, че това по никакъв начин не работи за мен. И заради това не обвинявам хората. Но, зна... но искам да кажа, че когато някой парадира с успехи, или въобще парадира с нещо, първото нещо, което идва на къла на един човек е да му залепи етикет и в повече че е грозен етикет. Казвам го пак като абсолютен участник в този процес. Преди години, когато съм имал трудности да намеря професионален път в живота си, виждам успешни млади хора, мои връзници или около моята възраст. И ги виждам. Минава с хубава кола. Много по-хубава от моята аз едно от а, големите ми гордости в студентството е, че теглих студентски кредит да си купя кола. И тогава напуснах университета. <laughs> и, и, си купих кола, обаче пак не е така кола, която искам, защото за 6000 лева е една от вектора Да. И ми виждам някой минава горе-долу на моята възраст. Аз имам Opel Vectra или нямам Opel Vectra. Да. Той има по-хубава кола, но отгоре има и приятелка вътре в колата. Аз хоя е пеша, нямам приятелка и живея с четирима човека. Сме общо пет. На екзотично го? Първото нещо, което ми идва в главата, не е да си кажа, боже този, как го е постигнал това нещо, трябва да го намеря, запозная с него и да поразпитам, да видя, да почерпя някакъв опит. Може би 4 от 5 ще ми кажат, гледай се работа, църво изчезне. Един от пет обаче ще ми каже, ми ще кажа, направих това, занимавам се с едни какво да. дропшипинг, а, онлайн маркетинг, биткоини, а, нещо, нещо. ще ми каже нещо. Учих много в училище и ми се случи в да, живота. Добър, бе, ето Жорпо, да, добре, аз съм добър в математиката и някаква, да. нещо ще ми каже, да. но аз въобще не вървя в тая посока. Ти го мамино кажеш, Е, сенче. Е, този техните 100% са му някого, да, на мама и на татия. 100% баща му митничар и някакви бизнесмени. 100% ще го видя някъде буснат с това БМВ, после с 6 балона и смукани. Да. И там как правят с балоните, не знам. Да. Линии опънати. Да. Това съм го правил известно време. И затова казвам, че мога да се асоциирам. И да ти кажа честно, до никъде не му е довел. Разбрал съм, че е част от човешката химия да не задаваш въпроси и да имаш естествено любопитство, за да разбереш, а част от човешката химия да бързаш с етикета. Да му успеха на другия един бъд. Ти не го правиш дори за да му успеха. Ти го правиш за да облегчиш твоето съзнание, че не си загубеняк или че, mm. че, това, че ти страдаш, а той не страда, има причина за това нещо и тя е извън тебе. Истината е, че само вътре в тебе, и, че ти се родил по един начин, той се родил друг, а ти пък имаш други, все пак той има по-малко. По нали. Хората, които са осъзнати, а процеса на осъзнаване някой път трай до смъртта, някой път въобще не започва да трае при някои хора, но хората, които са осъзнати, знаят, че за един успех, какъвто и да е, са необходими определено количество неприятни фактори в живота. И това, че ти имаш неприятни фактори, не те прави урочасан или да, анатемосан, напротив, правите правилен за постигане на определени неща. Трябва да се осъзнат обаче за това нещо. Природата обаче, инстинкта за самосъхранение, за не се чувства така рад да му залепиш етикет. А, мамино синче, наркоман, идиот, някакъв си. Наркодилър. Също нещо се получи и при нас. Тръгнахме във Варна, почнахме да работим, понеже във Варна има организация, която хората наричат тим, хора, които се занимават с някакъв бизнес, никога не сме имали нищо общо, никаква пресечна точка. Те имат компании, които се занимават с една камара имоти. Ние дори никога не сме продали един техен имот. Да. Една стотинка не сме <сълт> разменили и като финансова транзакция, да. и като... А... Земни средства. О, не земни средства дори оборот от стойност. Да. Е. Един съвет, една да. работа. Нищо, нищо. Да. нищо Нямате нищо. пресечни точки. Да, нищо, нищо. Има компании, които правят журналически разследвания. Капитал, Бърд. какви бяха. Недиалко. Герданов. Не, другия му син, който. Биво. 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 Това са компании, които. Могат и с косвени връзки да открият а, общи седалища, общи штоводства, да. общи сгради, общи транзакции. Общи интереси. Да, както примерно да. да речем, много политици, няма нищо на негово име, а съзнае, че определени неща по косвен начин, доказано, да. че са техни. Да. да При нас един човек не се направи да труда да извади три косвени доказателства, различни от Варна. Това, че Варна е близо един да. милион град. Дали, това, че се е паднало ние да живеем с други хора, това не прави веднага свързани по един или друг начин. Да. Това нещо с Тим и за до ден днешен за мен е да, странно как просто заради един град може да залепиш такъв етикет. Но пак, като се върна в моето тинейджърство да. и начина по който аз съм лепил етикети, аз даже и град не е имал общо за да залепя етикет. После с Брендо, дойдохме в София, ние дори не, не знаехме, че е възможна такава асоциация, докато един ден един човек ми каза, на мен лично, да. и ми каза, ние знаем там нещата, как сме с шефа и даже имаме а, там пресечни точки. <laughs> и аз така ли не съм знаел? И той, да, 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 нали, Та, да, няма да, проблеми, там лази с лозенец. Аз казвам, а, тучи, кой ми говори, чакай да вляза в интернета, да прочета малко, да. не знам. да тогава за първи път в интернет видях, че има човек, който се казва Евелин Банев Брендо, че има някакъв комплекс, който е оазис в, Лозенец. Аз не бях стъпвал в Лозенец, дори в курорта да. в този момент. И че този човек е имал една от компаниите, които са косвено свързани с него, се е казвал Home for You. А тя Home for You кога е? Преди или след вас е? Преди нас. Значи, Аха. Този човек е имал 2008, 2009, 2010, да. нямам никаква представа. Да, да. Home for you. Когато ние измисляме името Home to you в колаборация на няколко човека, мислихме да има цифра, да има абревиатура, да има това, да има това. Home to you, идеално, давай. Да има котви, да. Да, след 2-3 години отваряме офис в София и те казват, о, ма тук Home for you, а пък тогава става нещо, че Home for you затваря или приостановява дейност, те казват, а, home for you, home to you, това е новото на старото. Те около 2013-2014 изчезнаха, наистина. София, да. Аз ги виждах малко в началото и повече спрях да ги виждам. И пак един човек ни е казал, сто смета видяли, там си, там си направил, от то си взел, на то си продал, от то си направил сделка, на тая, в тая сграда живеете или имате Общо офис или нещо такова, нали, аз този човек, освен под телевизията и хората, които, които, които работя, да. съм го виждал никъде, както и нали, хората от другите групировки. Да. Обаче, понеже някой му е удобно да ми заши, дали, като ние Тимше е Брендо, заради. Едното е, е заради Варна, а другото е, защото хубаво да. едно е едно и е също. И пак. Така че, а, в общи линии, нали, е странно от една страна това нещо, от друга страна го разбирам от какво е продиктувано. Който е дошъл обаче при нас с естествено любопитство, да. защото има и такива хора, които идват с естествено любопитство и казват, абе, как работи това нещо? Я да. дай, кажете малко, как сте да. го адаптирали, каква работа, за кого е въобще проектирано това нещо? Защото, първото нещо е откъде идват капиталите. За да можеш да изкупуваш, къде идват капитали. Само, че първото, което преди капиталите, ти трябва да се замислиш а, колко капитал ти трябва за нещо да, такова. Да. Истината е, че аз не знаех колко капитал ми трябва за нещо такова. Аз видях концепцията, харесах концепцията, видях модел, при който може това нещо да се адаптира и интегрира в ежедневието, но не знаех колко капитал ми трябва. Работил съм преди това 10 на години, по принцип съм по-спестовен тип. И не харча. Никога не съм купувал дънки, които да са повече от 150 лева. То от може да от е от за разно. Ами. Може. <laughs> знам. Дълга тема. А, да. И. Имах пари, и то не е малко. Да. Но не знам дали ще ми стигнат. И понеже не знам дали ще ми стигнат, и мога да се изложа, да тръгна да правя нещо, за което не ми стигат пари. Да. Веднага тръгна да говоря с хора, които знам, че имат пари. И могат да ме подкрепят в нещо такова, като споделим част потенциалната печалба, да. ако цялото нещо сработи. Да. Първи човек, с който говоря, е Гури, който е на Jet Credit основателя. Да. Той го продаде на BMP Париба, на французите за огромна сума. Човек, визионер, предприемач, жена Моралица Аган, която беше в комисията за финансов надзор. Да който е сериен предприемач през няколко фонда, които има. И си казвам, ще говоря с този човек, той със сигурност ще прояви интерес. прояви интерес. ще види Смисъл. концепцията как работиш. и ще спечели. Среща с човека, човека видя концепцията и каза, уникална концепция. Добра е, според мен има си ниша за такова нещо, просто аз не инвестирам в такива неща. Нали, аз инвестирам в технологични компании или в компании, които имат по-различен тип ноу-хау. Това е ам... В щатите му казват, харта, нали? хората, които инвестират в неща, свързани с имот, са по-консервативни и радват се на по-малки възвръщаемости, защото ние не можем да дадем кой знае каква възвръщаемост. Аз дори не знам каква възвръщаемост мога да дам, защото не да. съм валидирал модела още. Да. Но той казал супер е идеята, палец от мен, но не е за мен. Следващият човек, с който той говори и той после ми казва, е Петър Додоленски, който е един от собствениците на Тукуда болницата, да. Аджу бъдем, аджу бъдем и няколко мол. Страхотен предприемач, визионер и той казва на Елвин Гори, той после ми го казва, споделя ми го да. на мен, Петър Доленски, сам ми прави признание в един разговор и казва, каза ми Елвин Гури за вашата компания и за вашата идея, казах му, че е пълен букук и че няма да стане. <laughs> Водим този разговор 3-4 години след цялото да. нещо. Да. Вика сега имаше нещо друго което си планирал подобно за да влязе и аз си казвам щом двама човека които не са случайни хора от към да. бизнес мислене защото мен винаги ми ме е било интересно или опитно да се колаборирам с мислещи хора. Да. Никога не съм имал достъп до хора които са тежък капитал ама а, не е, наследен не е но, но, но не е възможност да мисля да разъждам. Да. И казвам, щом тия двама човека са мислиш, че хора имат капитал и... А пък аз съм инвестирал време, защото знаеш, за едно такова нещо трябва да се подготвиш, трябва да отидеш, пък първа среща, пък втора среща, пък трета среща. среща, среща, среща. Кам губя само времето. Четвърти, пети, шест, седми, десети човек няма да стане. Прай ипотеки на всичко, което имам. А пък съм имал активи, да речем, към моят момент за 3-4 милиона евро. Отделно съм имал към 1-2 милиона спестения. Прай потеки на всичко, което имам с кредитни линии. И ще видим какво ще стане. Да. се окаже, че въобще не ми трябват тия пари. Като не ми трябват, нали няма да ги ползвам и това е. Завъртам колелото, за да видя какво ще стане. Така че а, един човек външен не ни, ни е дал една стотинка за това нещо. И това е лесно проследимо, защото пак казвам, ние работим на свето. А, модела е Малко наивно и неосъзнато да се казва, че е за глупаци, за балъци, за отрепки, за мошенници, зависи да. от коя страна си на, на модела. Да, да. Модела да. дава избор в демократичен път. Значи всички искаме да живеем в демократична държава, всички искаме да живеем в пазарна економика, обаче ние не искаме да се дава, когато сме част от конкурентен пазар, не искаме клиента да има избор. Или това е малко а, дискриминативно, да, може би. Да. Малко избирателно. Това е един модел, който казва на клиента следното нещо. Ти имаш избор. Ако твоите нужди са насочени към светкавична сделка, имаш избор как тази сделка да бъде направена в момента. Защото до този момент на такова ниво на ликвидност не е имало светкавични неща. Има бърз кредит. Ако да. трябват бързи пари, можеш да вземеш. Баща, само сумата е по-малка. Креди си му. Само че е 5 хиляди. Да. Или 10 хиляди. Да. Или хвата е примерно там някаква голяма. На нас не се струва голяма. Ти пък нас не на че ни пък а... да. купуваме на безценица и така. Да. Но. А... Само ще прекъсна. Овинява, че ги купувате на безценица, А всеки един, от който ви отправя такова обвинение, ако му падне апартамент на безценница, дали ли не би го купил? То няма апартаменти на безценница по моя гледна точка. Защото. Да какво значи на безценица. Нали, за всяко едно, всеки един продукт стои някаква цена и някакви събития. Да. Ние, това, което мога да ти кажа, е, че в лозенец до парка апартамент на 1000 евро на квадрат не сме купили. И на 1300 не сме купили. В центъра не сме купили на 1300 евро на квадрат. В Драгалевци не сме купили на 600 евро на квадрат. Какво значи на безценица? При нас са идвали хора, които има две възбрания, една ипотека, всеки момент ще му вземат апартамента и когато го продаде часа и цената, която той ще получи обратно към, неговата, към неговия баланс, ще бъде делено на 3 на пазарната цена, която да. може да се вземе. Ние за ликвидност му предлагаме дискаунт от пазарната цена и управене на всички батаци, в които той се е заровил. Да. За това има капитал, за това има оценка на риска, защото колко от хората, които ти познаваш, могат да вземат решения за десетки имоти ежедневно, защото да. при нас е процесът е фабрика. Да. Не е един имот на седмица и ти мислиш да го купя или да не го купя. При да. нас идват примерно по 10 имота на ден и ти трябва да решаваш за всеки един имот, при какви условия, на колко пари сега. Да. Как ще го решиш? В щатите Опандор го правят с алгоритъм. Защо? Защото имат данни в реално време, кое колко струва. Слагат в фонията и тя казва да не. Да, но ти не можеш да направиш фуния. Защо? Да. Защото Защо ти не знаеш, че нямаш реална статистика, кое колко струва и кога се е продал в този блок. Да. Опандор ти казва, в този блок са продав... са... апартамент средно се продава за 15 дена. Принципно, да. От между тия и тия пари. Тук къде да го вкарам това нещо, за да ми каже за колко мога Няма да го купя. Няма такава наста. Агенция да. по там е. Как да, филтри, как да за 10 имота на ден да е, консумирам данни от гениалната база данни на агенцията по <laughs> вписвания и да извадя някакъв резултат. Да. Няма как, значи аз ангажирам човешки ресурс огромен да филтрира смята и оценява да. всеки ден на по 10 клиента на ден от които 9 ми казват заври си го. Да. Примерно. Е Където имаш за завиране. Да, завиране, защото не ме интересува. Да. Ние не се сърдим на това нещо. Даже напротив, казваме идеално. Значи не си клиент за такъв тип да. услуга. Да. Може би има друга услуга, за която да си клиент. Винаги има хора, които могат да си мечтаят да вземат парите днеска и да са малко над пазара. Да, може би си за друг тип клиент услуга. За друга услуга клиент. Няма проблем. Но ти трябва да си готов в мащаб всеки ден с оферите за над 10 човека. Трудно е изпълнимо е като ресурс и трудно е изпълнимо да не сгрешиш. Трябва да осигуриш човешкия ресурс, който е да го прави. Трябва да осигуриш капиталвата адекватност, във всеки един момент да имаш от нула до безброй пари, да. за да можеш да реагираш. Днеска можеш да купиш 10 апартамента, след това 5 седмици можеш да купиш 0. Да. Как правиш тази гъвкавост? Държиш ни безкрайни милиони на. Тим, Брен, Домаджо и там всички, които барета Или, или им свиркаш за всеки апартамент да, и ти праща или... транше. Превеждай, превеждай, превеждай само като хуниеги. Нали, хората прекалено много гангстерски филми гледат и прекалено много мафия, стати и книжки четат. Нали, цялото нещо е организирано по съвсем прост и елементарен начин, но то струва пари. Нали, капитала струва пари, да. човешкия ресурс струва пари Сичу. и в крайна сметка хамалогията по тия сделки струва пари. Защото една такава сделка за имот, който ние купуваме, тя ни отнема два пъти и половина повече време и енергия, отколкото една сделка за имот, който... Където сме посредници. Където сме посредници, да. Така че а, исторически, ако погледнем откакто го правим това нещо до момента, исторически ние имаме усреднено около 13,5% нет на печалба от апартаменти, които сме купили и продали. Това е супер. Обаче за тия 13,5% нет на печалба за купен и продаден апартамент стои, стои огромно количество административна апарат, най-вероятно. Администрация, гъвкавост, а, проблеми. Имаме една сделка от преди 4 години, което още не мога да влезем във в апартамента. Купили сме го, платили сме го, професионалисти, сме, знаем как става тази да е работа. Не мога мандо и, ма, мандо. Маджо и да влезем във водение. Маджи и Брендо ни да помагат. Ние идват, да изхвърлят му тимаджи и пращат бурци да ги чупят в брата. Нищо не става. На полицията звъним, казваме ние тук всички групировки пачкат за нас. Да да. Пак не става. Така че много е лесно, стоейки пред компютъра и пред телефона или виждайки някой да минава с или с БМВ да каже, що прави така, а не прави така. Направи го ти, покажи ми как става, за да видим дали е така. Ако не, ако не искаш, обаче, ако те интересува как, ела и го виж отвътре. Защото всеки един човек, който е част, е бил част от екипа на HomeTube за повече една година, те процеси са много прозрачни да. и се виждат отвътре как работят. Та, това, което мога да дам като съвет и като съвет не знам, но като препоръка да го наречем, май, а, към един човек, който не е доволен от място, на което се намира. Професионално. Жит... Не, всяка формат. Житейски, да. любовно, професионално. Не, че съм експерт по всичко, но съм, виждал, но съм видял, че една формула работи еднакво добре за всички аспекти. И тя е задавай си въпроси как, как, как? Питай постоянно как. Защото в продажбите ни учат как е, коя е най-ефективната техника да убедиш клиента в нещо, задавай му въпроси. Да. Това, което обаче е преди тая техника, е задавай си на себе си въпроси. Да разбереш. Как да. едно нещо може да се случи? Как може да се случи при мен? Как мога да го направя? Как въпреки всичко останало, което ми се случва в живота, аз мога да направя нещо друго? Кой може да ме подкрепи? Кой може да ми помогне? кой, при кого вече се е случило дадено нещо и може да се мултиплицира при мен. Задаване на въпроси към самия себе си. Ако смениш лепенето на етикети с задаване на отворени въпроси, ще се очудиш колко искрени отговора и колко отключени врати ще срещнеш по пътя. Това е нещо. Наистина, аз да се задаваш въпроси на себе си, може да постигнеш много повече, защото тогава стига да си искрен със себе си. Защото винаги мога да задам въпроси защо съм неуспешен в. Как така аз съм единствено неуспешен в този живот? И отговорът е да ми, майка ми и баща ми не са ели кой си, ери кой си. Съм изтървали. Да. Много лакът, съм не е примерно защото пуша марихуана от 10 часа сутринта или някакви такива неща, които примерно няма да доведат полезното качество на живота. А... Тия а, смисъл слагането на етикетите и свързването с а, някакви определени сегменти, аз най-често го виждам от а, хора от нашия бранш, който е Примерно... не, И от клиенти го има много често. А, аз от клиент не съм да. чул. От клиент съм чул, ама ни ги тия измамници, изкупуват а, парите на безценца. Там, е, там си измамника. Обаче, зависи от коя страна. В а, на нашия бранш си престъпни защото переш нечи пари. Да. Нали? И винаги съм си казвал нали, може да е заради това, може да е заради това. Обаче в основата на мен винаги ми е било завеста. Защото нали, като дават новините по BTV не прекъсват да покажат не е, че в BGM. Показват жената, която казва, си да продадах си апартамента без огледи. Но аз пак казвам, че това не непременно а, е завист в а, стандартната му форма. Това е неразбиране и неразбиране маскирано с а, етикети. Затова, ако хората се откажат от тези си навици, е много трудно да се откажеш от този навик, се откажат от тези си навици да интерпретират неща, да се създават истории за дадени да. неща, без да имат реални факти, че са така нещата. Ако хората се откажат от тези са навици да интерпретират неща и да лепят етикети. И започна за всяко едно нещо да задават въпроси и на себе си, и на други хора. Но естествено, не заедливо. Примерно в интернет много често нас ни пишат заедливи въпроси. Какво искаш да постигнеш да с този заедлив въпрос? Искаш да си докажеш някаква теза, която ти си вярваш в нея, така или иначе ли? Нямам амбиция да ти доказвам, да. каквото което и да е. Единствено, на който искам да доказвам нещо, сама самия. И на хората, с които работя. Ти си имаш твои си проблеми, които такарат да карат да търсиш валидация на твоето мнение, има и си ги някъде другаде. Да. Но когато ти дойдеш с отворено съзнание и кажеш: кажи как, помогни, ако мога, няма да преча това. Много хора казват, включително и много хора са тръгнали от нас с ценното ноу-хау, превъзнасят тежестта на ноу-хауто. Едно ноу-хау е добро. И особено ако си успял да организираш система, която работи безкрайно, т.е. Да. винаги можеш да я упражниш, но то има 20-30% тежест за успеха ти. Останалите 70-80% са прилагането. Ще можеш да го адаптираш, ще можеш да го приложиш. И ти ще имаш ли средата, в която да го приложиш? Защото ето, за пример, ние за 15 години сме предали цялото си ноу-хау на, да речем, 20 на 30 човека, които в момента имат собствени агенции. На тръгване първите 3, 4, 5, 6 седмици те адаптират неща, които са били част от ежедневието да. в Home to You. Виж ги 6 месеца по-късно. Нямат нищо общо. Защо? Защото трудните неща, трудно се прилагат, когато нямаш подкрепяща среда. А при нас магията не е толкова в ноу-хауто, а колкото е в средата, която да държи в пътя. Това с което започнахме. Казиното и средата, която имаш там. Там те разрушава, да. Да. А, каза, че си променил някои неща в този модел, който, които според тебе няма да работят тук и си ги променил в смисъл с изкупуването на жилища. Да. И каза, че според тебе ще е интересно да ги включим. Това, което сме променили, е, че компаниите, които го правят това нещо в щатите, да. го предлагат доскоро. Те също сега в момента мигрираха към този модел. Да речем, че ние сме видяли, ние сме надградили техния модел преди да са усетили, че е хубаво да се надгради. Те сега в момента, ние вървяхме по техните стъпки, сега те вървят по нашите стъпки. Това, което те правиха, ако ти дам за пример, една банка. Идваш в банката и кажеш искам кредит. Кре... Банката ти дава оферта и ти разбираш, че не ти харесват условията. Да. Банката ти казва чао, ти казваш чао. Тоест банката е похарчила доста пари за това ти да влезеш в банката, да маркетира, да, да, да привлече като клиент. И си позволя лесно да загуби. Дава ти оферта и след това те то оставя да си тръгнеш. Докато в нашия случай ние винаги даваме опции на хората компаниите, които го правят в щатите, това нещо доскоро, те казаха, да, ми тая цена, ако искаш, искаш, като искаш, това е пъти и чао. И понеже имат голям обем, това ги устройва. В един момент обаче те си казаха, чай малко сега. От 50 човека, един има реалната е готов реално да плати цената, защото пак се връщаме на една част от разговора, в който казваме, да. че за всяко нещо строи дадена цена. Да. За бързата ликвидност, и за светкавичната сделка без брокери, без огледи, без занимавки, стои някаква цена. Струва някаква премия това нещо. Ако искаш, можеш да го ползваш и искаш да платиш цената, ако искаш не дей. Случай така наречената цена идва под формата на дискаунт от пазарната цена, която би могъл да постигнеш на общия пазар, за която трябва да работиш. Да. С брокери с огледи и така нататък. Тези, които казват, харесва ми идеята за светкавична сделка, но не ми харесва. Цената. да платят цената да. на такава услуга, да. т.е. дискаунта. Ние не им казваме чао ху, тогава приключваме както те го правяха доскоро, а ние да. казваме добре, значи в такъв случай ти е по-важно, влязал си за моментната сделка, но всъщност за тебе е по-важно друго. За теб е важно максимизираната цена, да. отколкото момента сделка. За теб пък имаме друга система, по която можем да работим. Да по която пък вместо да вземеш моментна, но дисконтирана цена, да, да вземеш отложена, но по максимизирана цена. Да. И тогава не, няма да си 15 или 13 или 20% под пазара. Защото аз казах 13,5, да. Това е нет. Имаш разходи да. 20% от пазара, примерно. Да. А може да си 20% над пазара. Да. То пък идва на друга цена. Време работа някаква, която трябва да свършим. Друга да. магия. Нерви, огледи. Да, нещо си там да. друга цена. И клиента казва: Ами да, всъщност в този случай това мен ми е му повече. И така успяваме да хванем широк спектър от клиенти. Та на практика ние продаваме избор. Имаме това, имаме това, имаме и това. Кое искаш? Кое, иска... Кое е на... според твоята потребност, да. която имаш в момента където стяга израз за българския за да можем да ти свършим работа. И на практика това е бъдещето за мен, специално ако си говорим за бъдещето в този бизнес въобще, това е бъдещето на компаниите за недвижими имоти. Комплексна услуга. Но комплексната услуга не е в комплексни приказки. Аз съм много печен, аз съм съвест, аз съм номер едно, аз не гоняте измами, аз съм като всички останали. Да. Защото обикновено, който говори тези неща, нищо не може да покаже. Комплексната услуга е хибрид между финансова услуга, между изпълнителна услуга на транзакцията, защото тази транзакция някой трябва да изпълни, да, клиента също. никога няма да я обслужи сам. В да. България никога няма, не, никога, но няма скоро и да се дигитализира този процес. Значи имаш от една страна финансова услуга, от другата страна имаш механизъм на изпълнение на транзакцията, а от трета страна имаш маркетинг. Тоест, тия неща в хибрид, те работят Имаш за всеки го по нещо. За всеки един клиент може да му срещнат потребности. Някой път се случва, тръгваме по единия път, спираме по средата и казват, писна ми край, минаваме на другия вариант. На другия вариант. Но ти си one-stop-shop. На едно място човека може да види варианти. И това е нещо, което ни надградихме на този модел и то работи добре и се харесва добре от клиентите. Затова и първоначално почнах разговор с това, че няма как ние да сме направили 15 000 доволни... Няма как да сме направили 15 хиляди недоволни клиента да. и все още да съществуваме на пазара. Да част от да. Факт, напълно в смисъл. Броя сделки. Аз а, това нещо, всеки от голяма част от гостите ми, които сядат тук, биват наречени измамници, мошенници, лъжци, не, не знам. В смисъл, им се лепат всякакви етикети. И а, за всеки, който са написали измамник, съм а, помолил да, да дадат достоверна информация, че да. той е измамник. И да ти кажа, за един ме пратиха едно-две видеа, обаче там е много спорен въпрос. Не, не искам да задълбавам в тази тема, mm. обаче за, това беше само единичен случай. За всички останали, за които са наречени измамник и така нататък, значи аз нарека измамник аз трябва да имам някакво доказателство, че ти си измамил някой. Аз а, не съм в, от 10 години съм в бизнеса с недвижими имоти. Не съм срещал човек, който да ми каже, мене ма измамеха еди си или кои си или кои си. Един път участвах в сделка, в която брокера беше подвел а, клиента си и той го беше подвел по много кофти начин, защото сградата беше 20 годишна, на акт 15, 14 години 12 години престоява на акт 14, 8 години престоя, престоява на акт 15. И акт 16 най-вероятно няма да вземе никога. Хората се живеят вътре, клиента купува сградата, брокера му казва давай оставя тук пари предварителен договор да се взема комисионната. Нали? Най-вероятно не му го е казал така, обаче нали, като ми разказва клиент, аз просто ги виждам нещата как се брокера се е търсил комисионната. И след предварителния договор брокер спира да се дига телефона, а клиентът ще купува имота с банков кредит. И никой една банка няма да ти финансира имот, който 20 години престоя и няма АК-16. Всяка банка ще го финансира след акт 16 Това е единствения случай, в който съм виждал лично аз някой клиент да бъде измамен от брокер. А ти виждал ли си случаи, в които една страна имаш да речем една страна, която ти разказва дадена случка и ти я причупва през това как на него му се иска да се е случило. Ми, то някой път и аз го правя това нещо, зависи за какви ситуации става. Това искам да кажа, че това нещо, то е като другото нещо с на етикетите. То е част от нашето същество. Хората, нали има един такъв а, пример с плажната топка която и аз ти я гледаме и аз ти я виждаме, че е топка, аз ти да. зелена, червена, оранжева, ти ми кажеш, не, не, аз я виждам, че в твоя, това... в твоята част са други Да. да. Това е нещо, което ние сме се родили с него. Да гледаме едностранно и нещо, което цял живот се учим, ако искаме да сме диалогични, успешни, гъвкави и да напредваме, е да кажем, чакай нещо да дойде да погледна от твоята страна как е топката и тогава ще кажем да. кое как е. Да. Цял живот се учим на това нещо и в този ред на мисли аз съм сложил телефона на сайта а нямам екип с който работя директно от търговци но съм сложил телефона на сайта за да може когато човек се почувства измамен измамен както повечето пъти хората да опитат а, гун, а, му залепят так етикет да ми звъннат на мен да ми разкажат, обяснят, да ми изпратят информация, за да мога аз да се опитам да отглед, погледна от двете страни, защото когато брокера питаш, той ти казва неговите цветове на топката, като питаш клиента, той ти казва неговите цветове да. на топката. Аз имам интерес, понеже бизнесът ни е добър, печелим доста добре от този бизнес. Имам, за... имам интерес бизнесът да е дългосрочно да посъществува а не да е един клиент или пет клиента. Да. Не мога да направя единична измама, която да ми оправи дългосрочните цели. Или не, не знам за да такава все още. Али ако да. науча, мога да ти кажа и да... Но всичко, което имам като дългосрочни цели, може да стане само единствено, ако бизнеса ми върви добре и се развива. Да. И за това брокера обаче не винаги има той, само този интерес. Той има някакъв път интерес да се вземе. Конкретните пари за конкретната транзакция, защото е хвърлил доста усилия. Усилия е по нея. Да. И е прав в много случаи. Клиента обратно, той има интерес за парите, които плаща, дали са 3%, 3,6%, 2,5%, няма значение колко, Процента, той има интерес да получи най-доброто от най-доброто от най-доброто. Всичко безупречно, всичко да. прозрачно, всичко информирано, всичко ясно. И трябва да има някакъв арбитър тя в най-лошия вариант може да е съда или комисия за защита на потребителя. До сега не си се е случвало, но аз по случай съм достатъчно заинтересован да съм от двете страни. Това, което ми прави впечатление е, че много случаи в... не много, а да речем, че за последните 10 години ми се е случвало 4 или 5 пъти поне. Да говоря с клиент, който започва разговора, вие ме измамихте, защото е един. И аз казвам момент, добре да се видим, да поговорим, да махнем емоцията, да чуем фактологията, да видим фактологията, да видим дете страни на топката, да, да сравним, в 95% от тия случаи, които започва, вима ме измамихте, да. става просто това, че един е казал едно, другия е разбрал това, което искал да разбере, не е проверил, другия пък съответно не си е направил труда да обясни, да обясни дали и да, или да разбере другия дали го е разбрал всъщност добре. И двамата са позволили така да се отидат нещата, докато в един момент един не каже. Аз до... един не му избухне. Ами един не каже, аз съм в отношения, които мен не ми харесват. Да. Аз искам съм в тези отношения. Как се озова тях? С грешки на едната и на другата страна и тогава трябва да се оправят тези грешки най-лошото нещо е да загубиш имот. Нали, в нашия бизнес говоря, в житейски. Абе, а... той в житейски е те да изгубиш имот. Но не е най-лошото нещо. Да, <laughs> да, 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 да. Най-лошото нещо в нашия бизнес е да загубиш имот или да загубиш парите за имот. Това за това Лорен казва. Правило номер едно, никога не губи парите. Правило номер две, не забравя правило номер едно. Това е най-лошото нещо. За радост на нас за 15 години никога, нито еднъж, веднъж не се е случвало. И за нас това е най-важното нещо. Никога да не позволим клиент да загуби парите си за апартамент или собственик да загуби апартамента си. Защото това са да. възможни сценарии, ако не се изпиват нещата както трябва. Но повечето етикети за измама, а, бум, такива гръмки неща... Са хипербола. Са нещ... Не, не са хипербола, е едностранно прочитане да. на някаква ситуация, в която някой му се искал да нещата да са по друг начин. Да, да. да. Преди, преди да сложим край на разговора ни, има още три въпроса, които ще ми е интересно, ако мислиш на тяхна тема. Поради просто причина, че аз се опитвам да засягам... А, в смисъл въпросите си повече от гена точка на клиента и от гена точка на брокера, който няма опит. И сега ще ми три въпроса, мисля, че са насочени изцяло към този сегмент. Ще ги кажа, пък ти можеш да се избереш откъде на къде да почнеш. Значи, интересно ми е три полезни съвета, които може да дадеш на всеки един брокер, който сега стартира или няма опит, които ще му помогнат да тръгне по пътя на успешния човек. То е ясно, че а, дори 10 часа да говорим за това нещо, ние няма как да ги а, да кажем всичко поради просто причина, че ти имаш 15 години опит. Ти може да напишеш много книги. Защо не, не си написал книга с... още? Не, не, не съм станал или... свободен, за да а, се okay. <laughs> а, това е единия ми въпрос. Вторият ми въпрос е каква е твоята прогноза за пазара на недвижими имоти, защото за мен 2022 година приключи по един начин и 2023 започна по същия начин с въпроса ще са повторили 2008, ще са срини ли пазара с имоти или ако са срини, за кои сегменти ще са срини. Това е втория ми въпрос. И третия ми е за регулацията на професията брокер, защото ние сме си намерили регулацията посред, посредством ексклюзивния договор. Това е един от уникалните инструменти, според мен, с които разполага всеки един клиент, с който той може да създаде собствена регулация. Обаче, все пак остава проблема с това, че. А, Липсата на бариера за вход. Не знам дали това е основния проблем, обаче, това 100% е един от проблемите. Да има голямо текучество през професията на хора, които преминават за малко и нанасят големи щити върху имиджа на а, професията Брокер. Добре, ще почна отзад напред. Окей. Okay. Чувам от Ремакс. Да. Преди да. 15 години ще трябва да се работи с ексклюзивен договор. Те така казват, само с ексклюзивен договор се работи. Или казват, тук е така. Сега не да. съм живял в щатите, към онзи момент. Не знам английски дори. Щом казват, че там е така, значи е така. Да. Тръгвам да казвам на клиенти за ексклюзивен договор. Те ми казват да се самоубия. Аз пак им казвам, те пак ми казват. И аз казвам, тук има нещо нередно. Да защото макар и да не съм живял в Штатите, съм виждал американец. Знам как изглежда и съм виждал българин. Не виждам голяма разлика. Работил съм преди това в туризма. Съм виждал много като пико, портиер, всякакви глупости, барман. виждам, че хората са едни и същи навсякъде. После съм си го потвърдил това нещо, като съм живял в щатите. Но ако на едно място ти казват, че се работи по един начин, а пък на другото ти място ти казва да се застреляш, значи има нещо нередно по средата. Да. Казвам на клиента ексклюзив, той казва не. Аз му казвам, не е хубаво за тебе, а, Причина да се Ами, неопитните търговци, а да речем, че като цяло търговията в България не е много добре развита и 90% от търговците спадат в графани опитни търговци, не го казвам като... Даже, обида, повече, даже го повече, Казвам като обида, казвам като факт. Да. Това самите хора дори не са виновни в Польша, защото млада пазарна економика, 30 и няколко години, да. има малко опит в това как се продава, кое е правилна продажба, кое е конструктивна продажба. Та неопитните търговци обикновено аргументират нещата по грешен начин. Част от грешните начини да аргументираш ексклюзива е, а, сега това е по-добре за теб, за теб не е по-добре да го предлагат много хора, по-добре е да го предлагат само един. Първа грешка, всеки нормален човек знае, че е житейски принцип въобще, че конкуренцията поражда добавена стоеност. Да. Ти казваш някакво твърдение, което е невярно. То има допълнителен контекст. Да но той не те чува за този контекст. Той чува първото нещо, което е твърдение и което е невярно. Да. Веднага да заподозира в личен интерес. Защото когато казваш едно твърдение, което е невярно, той спира да слуша, очите му почват да пищат, да. си се казват нещо, се опитва да ме обвърже. Иска да ми пипне протонията, усещам го. Да, иска да ме хване и аз не искам. Така че, а, неправилна аргументация. Виждаме една дама Юлия на оглед брокер от адрес. Ние сме компания на 0 години да. те са компания на 15 години да. към ония момент. Да. Най-старото нещо в положителен аспект старо в недвижимите имоти. Винаги съм имал а, възхищение към тази структура, не заради перфект, перфектността е, защото самия аз знам колко съм перфектен а камо ли другите но заради това, че устоява толкова много години, расте. Да. Малко. А пък, както казахме по-рано в разговора, трудно е да растеш с недоволни клиенти. И виждам тази жена Юлия. Тя в последствие дойде да работи при нас. На... Тогава е била, може би, на 50 години. Брокер от адрес. Запознаваме се на огледа, търси апартамент за дъщеря си. И се заговаряме. И аз се питам, извинявай, а, свършва огледа и стръгваме. Тя е към някаква спирка, и аз съм явно към някаква спирка. Вървим, спомням си в случая вървим заедно пеша. И казвам, извинявай, мога ли да питам нещо? И тя казва, да. Пъкъм, понеже ни учат, че ексклюзива е ключа към дългосрочна да дългосрочната кариера в имотите, от една страна, и от друга страна е по-добре за клиента. Но не мога да вземам ексклюзиви, защото им казвам на клиентите, те ми казват да се самоубия. нали? А, а пък ти си от да. колко години си а, брокер и тя казва ми от 10. И аз казвам, супер, точно ти ми трябваш. Да, трябва да ми кажеш. Очевидно имаш ексклузиви. Да, значи, щом си 10 години да. и си на 50, 100% ще ми кажеш къде бъркам, защото аз не мога да разбера. И тя казва ми, никъде не бъркаш, бе, Те клиенти не подписват ексклюзиви. Аз как така аз? Ремах сказаха нали, на едно обучение в щатите, че подписват. Да. И тя, това са пълни глупости. И на нас казва менеджери, че от време на време ни говорят някакви такива неща. Ама вика, това са пълни глупости. Аз съм говорила с стотици клиенти и те не подписват. Вика, okay, ексклюзив, само ако ти е, примерно, приятел и той казва, договор не подписва, ама само с теб ще го продава Да. И аз казвам, добре, обучение, примерно, имате ли някакъв вид тежеседмично да. или ежемесечно за това как да се справите с това нещо. И така, а, нито никой не вярва, че така иначе е, това нещо Ще работи. Да. Нали, работим с ексклюзивно, те са на хора от контактната ни листа. Да. И аз казвам, добре да разбирам, че това въобще не е в компания, която е с 15 години на, на пазара, няма модел изграден от А до Я за превръщане на студент контакт в ексклюзив и няма обучение, няма тренинг, няма формула. Тя казва, да, това са пълни глупости. <същ> и аз се гледам така. И пак се отваря нова дупка. И си казвам, от една страна ужас, от друга страна възможност. Да. Штом компания, която е на 15 години и е доминант до някаква степен на пазара, да. успява е да консолидира много малки, малки хора кубани, да. да работят от една обща платформа, шапка. Все още не са успели да разгадаят ключа към това нещо, а пък американците казват, че това работи. Там има невероятна възможност нещо да се направи. И следващите, да речем, 6 или 7 години, аз съм посветил на моята търговска кариера и на работата ми с брокери да направя ексклюзива мейнстрим. Тоест .е. нещо, което е ежедневие, нещо, което е а, абсолютно нормално и обикновено, да. а не екзотично и нечувано и странно. И страшно. И спокойно мога да си причисля кредит за това нещо, че в това към днешна дата да е нещо сравнително стандартно, макар и всеобщи не е на автопилот автоматично. Да. И то никога не е автоматично, никъде, да. дори штатите в Штатите 150 плюс години брокерски бизнес, там също не е а, по подразбиране. По подразбиране е отворен договор, да опълнаваш да, да можеш да, да. продаваш, да това са нормални отношения. Да. Георги по го казва тук при тебе, че това с един член в а... ЗЗД. Нези зададе комисия за защита. В закон за потребителите, не знам точно кой, е който комисия за защита на да, потребителите да, да, се да, да. занимават с него, трябва да се добави, че не можеш да, пред... да предоставяш снимкови материали или неща от, има, от не си за нещо, да. което не си авторизиран да го да. правиш. Да. Писмена авторизация трябва. Да. Но това е много различно от ексклюзивна писмена авторизация. Да. И като един от малкото хора, които е работил и на двата пазара, и в Штатите, и в България, ще кажа на всички, които чакат закона за недвижими имоти да им прави брокерската кариера, защото задължат клиента да подписва ексклюзив, че има да го почакат поне 150 години още, защото 150 години в Штатите не е станало. Да. Най-вероятно и тук няма да стане следващите 150 години, защото е неморално, непазарно и ненормално да искаш ексклюзив да по задължение. Да. Ексклюзива е висша форма на доверие, която се продава със стойност, да. Тоест, ти трябва да докажеш без, по безспорен начин, че, че това вишеним. е най-доброто за клиента, да. за да може той да ти гласува тази ексклюзивност. Да. И тя ексклюзивността е двупосочна. Та... Закона няма да оправи това нещо, в никакъв случай, ако въобще има прият закон, това ли беше третия въпрос свързан с закона? Не, закона е третия въпрос, да. да. За регулацията на професията. Так, така, така че ексклюзивността ще зависи от уменията на брокерите и от ресурсите на компанията. Тоест ако брокера може да, да. покаже умения и гръб ресурси на компанията, да. която заслужава това доверие, ексклюзивност да. от клиента, ексклюзиви ще има. И ние сме направили достатъчно, че това е нещо да е сравнително масово като информация до клиента. От нататък няма да е на автопилот. Аз по-скоро въпросът ми беше да, за какво мислиш за регулацията и как трябва да се случи някаква регулация, защото аз много често получавам такива коментари, а виж вие видите, като ви вкарат един закон за брокерите. Аз, аз искам да има такъв закон. Също така не смятам, че ниският прак на навлизане е проблем е а, нещо което тотално е лишава индустрията от добри примери да Ще дам за пример ресторантите да там също няма прака. правиш хаджи иванчовата кръчма да примерно прага е лесен просто не имаш едно помещение или баба ти ако има някакво правиш го вътре добри кюфтета правиш ти примерно да. или хубаво пържиш картофи имаш невероятна вълшебна съставка която слага отгоре и на влизането е никакво. Там един фритюрник и да. това. Може да си голям майстор, но в потребителя има определена нагласа, филтър, несъзнателен. Той е пазарен. Потребителя се обучава ежедневно. От experience, от преживяванията му на пазара. И когато той види твоята хаджи и ванчова кръчма, и 5 метра по-нагоре, види ресторант Хепи. той решава на кое да има повече доверие. Не е непременно задължително кюфтетата на Хепи да са по-добри от твоите пържени кюфтета в Хаджи Иванчовата кръчка. Да. Но потребителя, понеже наслагва факти и аргументи, къде цялото нещо му е по-застраховано. Гледал е шеф Манчев и в колко в Хаджи Иванчови кръчми е влизал. И каква улелия е вътре. Каква драма е вътре. Може да си представи, че в Хепи, вероятно, майстор-готвача не прави кюфтетата на момента. И вероятно са заготовки. Вероятно да. има някаква система, така, да. поточна линия за цялото нещо. Но той знае, че този ресторант не е уязвим от хей. Че този ресторант всичко е прясно. Има голям оборот. Той знае, че има стандарт в обслужването. Mm. Той знае, че има хигиена. Той знае. Та, на практика... А, също и при такситата. Консолидацията при такситата, ако спомниш такситата преди 16, 17, 18 години, си по-стара. Да го кажем да. от мен. Да. Си спомняш, че всеки е такси. Да. Вкараха някакви норми, но тези норми са пунтамара. Да. В момента все още всеки може да е такси. Не е толкова сложно да имаш, да се регистрираш да. едно аудио и да работиш като такси. Защо обаче има 4 или 5 компании, които доминират пазара? Защото има такъв стандарт за качество. Защо в щатите, който е пазар, 50 пъти по-голям? България е 7 милиона, щатите е 350 милиона. Грубо, нали? Да. 70, 50 пъти по-голям. Защо в пазар 50 пъти по-голям има 200 пъти по-малко агенции за недвижими имоти? Отговора не е в прага за навлизане. Защото аз съм регистрирал агенции за недвижими имоти в щатите, става сравнително лесно. Отговор е, че потребителя е трениран на това какво, на какво вярва. Да. Потребителя не вярва на Хаджи Иванчови глупост с цялото ми уважение да. дали към, Ако за... Някой се за да. да. Защото е хубаво да се за да. Но не е лошо да се събудиш, че си в 21 век на прага на 22, че ти самия като потребител пазаруваш само от източници, които имат институционално присъствие и самия като потребител ядеш и купуваш масово от да. тях, Lidl, Kaufland, Happy, Yellow Taxi и да погледнеш само на запад, защото нали се шегува, че сме на истоко, да, трая, да, да погледнеш да. само на запад и да видиш, че нерегулацията ограни, а, а, ограничава прага за навлизане, нерегулацията ограничава фирмите, нерегулацията ограничава търговците, потребителя, окото му, му почва да чете по този начин нещата. Потребителя вярва на нещо, което има доказателства, че има процес и че има сигурност по една или друга форма. А, според мен това е причината, поради която тук, примерно, ремакс не се разпознават, защото аз съм виждал... В смисъл, бил съм на обучение, където, нали, едва ли не казваш, аз съм от ремакс, това, това... В смисъл, аз имах възможност да бъда за много кратко време част от а, ремакс преди да излязат. И... А, отивам и казвам, аз съм отели, коя си компания нали, на клиента. И клиента казва, да, да, добре, нали? Той чака да продължим по същество. Та, най-вероятно, наистина, майндсета на клиента и е самата му настройка към това, той да бъде, да получи, да има доверие към някой. Е филтъра, който. Проблема с ре... нашия ремакс в България може, може да е като ремакс в щатите. Да. Въпреки, че е ремакс в Штатите малко почва да става от живелица. Има компании, които са доста по-инновативни и набористи. Но проблема е, че Remax в Штатите се инвестира в той институционален образ да. на компанията. Да. И в Штатите марката значи нещо, защото има процеси, има маркетинг, има реклама, има инфраструктура, има хора, има много неща. Продаването на мастер франчайз, който да продава малки франчайзи до някаква степен за България, за Ремакс специално пак казвам, защото има други франчайзи, да. тук, които не съм запознат с тяхната работа но за Ремакс създаде един порочен а, кръг, който някой си купува правата върху нещо почва да ги разпродава по нечестен търговски начин на, пред, на хора, които желаят да са предприемачи и той ти идва и ти казва не, че остани Ремакс, Ремакс е много солидно нещо, и с ставането на Ремакс ти си купуваш гръб този гръб е сориден пред клиентите. Ти казваш, окей, make sense. Има войка no, да. за това цялото нещо. Да. Като се върнем в разговора малко по-назад. Да. Правиш го, даваш си парите, искат ти там някакви пари входно, да. тази, плюс облудваш неща, брандираш и неща. така нататък. Отиваш при клиента и казваш, здравей, аз съм нечо утре, Макс. Той казва, реко е. <laughs> реко е, да. Защото в България мастер франчайзинг получателя, мастер франчайзинг че и Зора или той, който държи барбата, да. освен да продава с това обещание на малки франчайзинг получатели, не прави нищо, за да може това нещо да е факт, което той продава. Да, да е на да. която да раздават те. Та на практика там се опоручава се оборъча... модела и пак е виновен търговеца. Той, да. който продава нещото, защото той умишлено продава нещо, което знае, че няма да достави. Тоест, .е. той знае, че няма да вложи почти нищо. В това ремакс да има институционален образ в България. И Та, ще разчита на това, начин. че в Америка е голяма работа, ама човека от фондови жилища, въобще не му е Рекло? за нищо, да, да. какво е в Америка, ремакс. Да. Та, затова казвам, че нито пръгъза на влизане в щатите е различен за недвижимите имоти, нито в България пръга за на влизане за таксита и за ресторанти е различен. Потребителя обаче създава така, прави така по пазарен начин, че да отсява и да почва да вижда покупките му се насочват към Lidl и Kaufland концентрирано не към кварталните магазинчета. Хубаво или лошо за кварталните магазинчета, не знам. Лошо е за хората, които разчитат на този оборот. Да. Обаче също така хората, които разчитат на оборота на кварталното магазин, че трябва да разберат, че 21 век бизнеса се прави по друг начин. Да. Брокерския бизнес в България също има една такова голямо лоби от 90 плюс процента от фирмите, които искат брокерския бизнес да продължи да се прави по начина, по който се е 90-те. Така им е удобно, не иска да напуска тая... Влезе в това Зона на комфорт. Да. И в момента Лъжат и мажат едва ли не себе си, първо, и след това всички останали, че закон, правило, правило или нещо друго, ще оправи нещата. Да, има нужда от древни регулации, които да. са престъпни. Сега престъпно е да дойда във вас да снимам и да пусна в интернет. Това е глупаво, да. престъпно е. Но е престъпно и да лъжиш хората, или по-скоро да им създаваш очакване, че като се напише един бюлюк с листи и се входира в един парламент, който е така една да. висша форма на доверие и на, и на класа в мисълта, това ще оправи бизнеса на Нейчо, на Мартин или на който. Те ще ни оправят, ама по друг начин. Така че, моето мнение е 100% потвърждава мнението на Георги Павлов, че една-две една, клаузи е хубаво да се вкарат допълнително, които да пазят потребителя от да. мошенничество. Но да направиш. Чисто нов закон. Да. А... Защото всяка една рестрикция създава регулатор, който регулаторно създава власт. Да. Виждаш го навсякъде. Вижда а при го нас властта да... се изродява. Обикновено властта я искат хора, които не трябва да я притежават. Хората, които са достойни да имат власт, са хората, които обикновено не я искат. А пък е трудно на такива места да набуташ хора, които не искат тази власт. И са най-жадни хората, които най-не трябва да, да е пипат. И затова ще направят закон 50, 60, 100, 120 страници. Ти, ще Ти няма да го прочетеш. Помня си, Мареш, как беше подписал един закон, без да го чете То беше законопроект за промяна в Конституция или нещо такова. И го не И го е подписал. Да. Та, повечето хора, които ще застанат от гилдията, брокери и ще кажат да, да, подкрепям. Те не са прочели една пета от това нещо. Да. Ще са повярвали, че това нещо ще, оправи, ще, оправи, да. проблемите, които ти имат в ежедневието си. Да. Истината е, че това нещо ще оправи само този, който го входира това нещо. Да. Защото този, който го входира това нещо, почва да придобива една ультимативна власт, в която той става твой господар. Ти си гласувал за него, както гласуваш за останалите. След което той казва, вече аз съм твоя началник, защото ти ме подкрепи. Да. Сега Скача. аз казвам, кое е морално или не. Ето, дали Кирил Петков ги да. определяше на честни, на нечестни, морални, неморални. Същото и с регулатора. Аз вече казвам дали не е честен или нечестен. Аз вече съдя неичо за това дали има право да прави това нещо или не, да. не. Чакай малко. Пазарна економика, клиента съди. Да. Ти не си никой. Това, което си ти, е никой. Това, което можеш да направиш, е просто да се опиташ да защитиш потребителите от някакви проблеми. Това става с много дребни. Много ми харесва, че има съвпадение в начинът на мислене по това отношение с начина на мислене на Георги Павлов. Първото, първата причина, по която ми харесва е, че вие сте на различни възрасти. Второто, което е, че вие управлявате Големи огромни компании и третата, което ми хар... Трета причина, по която ме харесва е, че а, вашите като структура и като принципи на работа са много различни. И въпреки sure. това, а, имаме ти оказа каза 100% сходство, което означава, нали? Аз често си говоря с колеги които казват, бе трябва да има закон, това но аз му казвам то. И ако има закон, закона трябва да дойде примерно от хора като вас, които имат сблъсък с проблемите на бранша, а не от някоя леля в някоя мазе пища на пищата машина, която има един имот в живота си. Някоя а. държавна за, чиновничка. За, за, за съжаление, темата е дълбока и не е толкова проста. Закон, да. Проекта закона идва от Насане. Да. Национално дружение за недвижими. Да. Хората, които са управляващи на Насане, са хора от бранша те не са хора, които не са брокери, не са хора, които никога не са занимавали с това нещо. Напротив, това са хора с агенции, хора, които са имали опит в тези неща. Така че проекто закона не идва от някой, който няма никакъв хабер в да. от тези неща. Да. Но проекто закона идва а, за да удовлетвори нечи интерес. Ами, По то, начин. То, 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 дори не е чак и толкова а, съзнателно. Тоест, аз искам да оправя нещо, но все пак, успоредно с това, искам да оправя и себе си. И винаги това нещо съществува и затова казвам, че обвинението ми в конкретния случай дори не е към насъна или хората в НСН. Обвинението е, че всеки път, когато някой иска да регулира нещо различно от пазара и по пазарен принцип и клиента да решава. Иска власт. Иска власт, която дори той да има Моралните устои в момента да я понесе. Тя е мандатна. Утре ще дойде някой друг и ще трябва да огоним с камъни и ще тая други неща. Това нека да оставим клиента да реши. Има пазар, има конкуренция, едно-две правила, които са престъпни в момента и да не се да правим на а, чак такива академици за нещо, което не е толкова просто. Изкарал съм агентски лиценз за един месец в щатите и брокерски лиценз за компания за една година. Нищо от нещата, които съм учил и цъкал на нещата, не е съществено релевантно към професията. Нищо. Просто е нещо, което е направено, за да се каже, че все пак има някакъв Че се преодолява бариера, да? Да, е се някаква бариера. Истината е, че ако си некармотник, безхаберник, както вземаш шофьорска книжка, така ще вземеш лиценз за брокер. Ще нанася същите щети да. на имиджа, които му нанасяш и без. Така че за мен това специално не е това начина да са хората да се успокоят, че нещо ще се промени по нас. Промяната тръгва от себе си, през клиента и така. Второто, което ви въпроса? Пазара за... на недвижими имоти, прогноза. Прогнози не правя и не вярвам в прогнозите. Смятам че, хората, смятам, че брокерите на недвижими имоти са последните, аз квалифицирам себе си на първо място като брокер и на второ място като менеджер. Смятам, че брокерите на недвижимите имоти са последните а, субекти въобще във вселената, които трябва да правят прогнози за пазара на недвижими имоти. Пак ще се Уорън Бъфет. Той казва, никога не питай фризората ти дали имаш нужда от пострижка. Защо? <също> Защото в негов интерес е да ти каже. В смисъл, той, той с това се храна прехраната. Той е другиран. Да. Той даже, не е, той даже, няма да ти говори как да. нещо лошо. Подобно на тия са закона. Да. Той не прави съзнателно нещо, за да те увреди. Но той е закачен на тая система и той черпи от това нещо. Той е най-другирания от всички останали играчи в целия сегмент. Да. И като казвам, той има предвид аз, защото аз също участвам за това нещо. Това казвам, че за мене прогнозите са за хора, които обичат хазарта и за хора, които а, се радват, когато играят лото с печели и спечелят. Един път се оказват верни, един път се оказват грешни. Брокера трябва да осъзнае ролята си като инструмент за реализиране на транзакция за недвижими имот. Инструмента Върши работа във всеки един сезон. Защото той Без е инструмент. Да. Аз съм от 2008 на пазара, 2009 началото, преживял съм тежки времена 2011 2012 2013 преживял съм по-малко тежки времена покрай затварянето с COVID. Видял да. съм и хубаво и не чак толкова хубаво. И, и си правя сделки. И, и, и през всички през цялото време. Не съм видял сделките за да недвижимо да са паднали под 200 хиляди, в момента са 300, с 50% са увеличили, но понеже представлявам организация, която прави по 3000 от тези 200 хиляди в най-голямото да. дъно, да. мен има притеснява, защото аз първо осъзнавам себе си не като оракул, а като да. инструмент да помагам на хората да. да се реализират целта, която имат, дали да продадат или да купят в повече случаи базирана на нужда, а не на оракулство и спекулация. Защото откровено ти казвам, че когато дойде при мен човек и ми каже, искам да купя и да продам след 6 месеца, аз му казвам, какво ще ми кажеш да купя, аз такива съвети не давам. По простата причина, че за мен аз не искам да нося отговорността на този съвет. Просто не искам. Да. Защо? Защо? Защото съм некомпетентен, възможно. Е. Да. Или просто защото не вярвам в това нещо. Та, брокера трябва да осъзнае себе си, че е инструмент, за техническа реализация на транзакция и че може да продава и в слаб пазар и в силен пазар. Смятам че допълнителен ендорфин и опияняване като телевизиите поканят някой брокер и каже, каже сега за пазара. Да. И той може така му капе всичко от да. мед и кава, да. Мале мен ме питат за пазара сега да. ще кажа една умнотия да. ще да. я подкрепя да. с два аргумента. Човек само погледни последните 10 години какви неща се случват войни, COVID, неща, които не сме подозирали, че ще се случват. Те са неща, които никой, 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 никой. Освен някой хазартен тип, който постоянно спекулира с някакви теории, не може да, да се заклелва в тях и да се да. заложи от цялото имание. Затова казвам, че освен ако не си готов да заложиш всичко, което имаш, плюс единия си бъбрек, не си отваря остата. Да. Кажи, ей, човек, и хубаво, и лошо, аз съм тук, ще свърша работа. Повечето пъти път искат прогноза хората да разберат дали да купят. Точно да. да за, това беше, за това беше и мой въпрос. Да. да. Купуваш по две причини или да вали дъжда и искаш да спрежда да вали дъжда и за това няма. т.е. имаш социална да, нужда. Да. За това няма тайминг. Да. А дори да падне пазара след 6 месеца, ако тебе 6 месеца те вали дъжда, образно казвам, да. ти ще умреш от менингити, от много други неща, да. които ще са по-голям проблем за тебе от това, че си купил с 20% повече. Да. Така че, когато човек има социална нужда, той купува и не трябва да мери а, меркури, а трябва да, да мери себе. Си, мери себе. Социалната нужда, какъв да. какви доходи имам, колко на широко. Какви умения имаш. А, така. Обратното, ако искам да продавам, пак трябва да се задавам въпроса. Това а е причина? Другата, другата причина, поради която човек купува инвестиция. Да. Само, че инвестицията, тя върви в няколко направления. Да. Единственото устойчиво направление за мен, не, че не съм купувал имоти и не съм препродавал, не, че не съм купувал на зелено и не съм продавал на H16, да. не, че не съм купувал за всяк, всичките причини, поради които да. хората купуват, и аз съм купувал. Да. Единственото стойностно нещо, единствено смислено нещо да купуваш за инвестиция, е да съхраниш да. парите си, които имаш. Да. Или да заделяш част от дохода ти фиксирано там, защото ти можеш да купиш, да ги нямаш парите. Да, да купиш за да инвестиция да. с ипотека. Да. Пак е инвестиция. Да. Защото ти всеки месец се ангажираш да влагаш част от парите, които изкарваш, да не ги харчиш в балони, ами да си ги вкарваш там в а, имот. Да. Да. Стойностно и правилно нещо е човек да инвестира в имоти. Освен всичко останало е и най-истинската и най-смислената възможност за България. Да. Защото за наш огромен късмет в България фондовата борса не е разпространена. Фондовата борса е най-голямото казино на целия свят в Штатите. Да. Казват от време на време, един спечелил купил акции на Apple за 100 долара, продават за 5 милиона. Да. А къде са другите 5 милиарда човека, които постоянно ги лъжат в най-голямото казино на целия свят? Така че България в това нещо е облагодетелство м... на огромно, че хората имат фокус върху това в нещо устойчиво, нещо смислено, нещо сигурно. Глупаци и бол. Пет, колко човека били, па колко тъмни стая имало, па колко тъмни апартамента. Да. Ти сграден фонд виждал ли се, да. ти в апартамент, в сграда влизал ли се. Значи България... Да не спират да се строят жилища следващите 10 години със същия тем, в който се строят в момента, и не може да се обнови сградния фонд. Защото да. хората отиват да. в Дубай, и искат... виждат колко е хубаво, връщат се в старата тухла, миризливата канализация, искат, оле боже, и после казват, а, тъмна стая, да. тъмни прозорци, а не, светли прозорци ще бъдат. Нали? Нормално е. Хората в целия свят апгрейдват. И за нови iPhone, взимаш си новия. Да. Така че, нали, най- въобще не искам да им славам даже етикет. Големите разбирачи, които казват, че колко намаляващо населението било, пък колко много апартамента имали, пък в България по апартаменти половина на човек са падало, пък колко, как ще е половината време да живее в един апартамент, половината време да живее в други апартамент. Това са хора обикновенно, които или завиждат на други хора, че имат апартаменти, първо, второ, са хора, които искат да продават нещо друго. Да, да. да. За мен винаги е пър... първо е второто. Първо е второто, защото те са най-звучни, да. обикновено да. да. и най-аргументирани. Те, те, хората, които най-много мразят, и са те, които продават другите неща. Които продават други неща. Но на практика, ако човек иска да вложи трайно пари, да, да ги вложи в нещо ново, да ги вложи в нещо модерно, защото хората пътуват, а в момента. Тук ще спекулирам с цифрите, ама ще кажа, че може би две трети от хората живеят в стари смъртливи жилища, които няма да станат хубави. Да. Колкото и да ги шпакуват и да ги бъдат. То, то, не е спекулация, защото ти като погледнеш сградния фонд, като се каза, примерно, на, една младост, ти имаш 80% панел. Какво трябва да стане в района, че да се обнови сградния фонд? Човека отива в Дубай, човека отива в uh, Париж, човека отива някъде другаре, вижда в Америка, вижда луксозното, вижда скъпото. Вижда как мирише, вижда как се обслужва, вижда как действа, прибира се и казва, маля, аз си мисля, че живея. Искам новото. Така че, Знаеш, това нещо винаги ще има хляб. Кое е най-лошото в това отношение? Защото, примерно, в Европа, Европа е стар, в смисъл, стар континент с държави, които се развиват с стотици години. И, примерно, там отиваш в една Италия, примерно, интересните места, където отиваш сградите са еднотипни. Хората имат някаква култура, защото, например, окей, нашите сгради са стари, смръдливи и така нататък. Обаче, а, и нашите сгради изглеждат като някакви мини-лудници, no. защото е решил зелено, другия червено, третия no. бяло. А, а там, дори и старо да е, имат някакви, някакви задължения хората сградата им да изглежда по определен начин, примерно за определен район да се създаде определена емоция на хората, за които са там. Ето за такива неща ти трябват регулации, да. за такива неща ти трябват закони. А не да ограничиш пеше да ни кара за такси. Защото той ще намери начин как да кара такси. Потребителя обаче трябва да прецени да не са вози при него и сам ще разбере. Да. Като го види как изглежда, каква кола кара как, и проче. Също нещо е с градите Там с брокерите като при таксито. При сградите е нещо друго. Защото ти се разписваш върху пейзажа за следващите 100 плюс години. И нямаш право, въпреки че имаш парите, и аз го казвам като предприемач, като инвеститор и като строител. Да. Е Едната страна на монетата е аз плащам, ще да. го направя както искам. Добре, обаче от няма. И това нещо остава Не е редно. За това трябва да има някой, който каже окей, да даваш парите, но ние имаме обединена визия това нещо ще излежа по горе-долу да такъв начин. Пак вложи лично отношение, пак вложи твоя почърк, както са... да. Така че тук има какво да се работи в, в законодателната рамка, но Както сам виждаш, има нови райони, с изключение на някои лоши примери за нови райони, но има нови райони, в които се строи наново. ново. Кога не да. говорим са барям старата къща, където да. е предвидено там да живее едно домакинство и слагам 30 домакинства да. вертикално. Да. Това е друго нещо. Има нови райони, нови зони, в които се планира добра инфраструктура. Такива неща винаги ще са добра альтернатива. Да. Защото хората ще имат очи, имат обоняние и могат да разберат, че не искат да живеят в старото, искат да живеят нещо по-ново и по-добро. А по-новото и по-доброто не значи просто ново строителство. Това искам да, да кажа. Да, да, да. Та, затова казвам, че прогнозата ми е такава. Ако искаш да купуваш, защото те да вали дъжда, по-добре е да купиш днеска, защото дълго ако те вали или дълго ако те е тясно, живееш с векървата, живееш с тъщата, постоянно скандали, проблеми, карал съм със всички аз принцип се карам малко по-лесно с хората, и с майки, и с тъщи, и с... Колкото по-малко имаш хора на главата, толкова по-добре. Коя за риби? Риби. Добре. И казвам му като нарицателно за нужда. Ако ти е тясно, имаш нужда и можеш да го позволиш, или пък съвсем нямаш къде да живееш. Второ, ако искаш да вложиш средства, пак най-добрият момент е бил вчера, да. сега трябва да го направиш днес. Че ли да падна след 6 месеца, 15-20%, на 25%, какво значи не има? Ти не го купуваш за след, да го продадеш след 6 месеца, за да мериш тайминга на нещо или температурата да, да. мериш. Ти не си доктор. Ти паркираш там пари, те ще бъдат съхранени устойчиво, не при някой мошенник който ще ги въртиш да. и от пусто в празно, да. а ще бъдат там, на твое име, на, на определено място. Ти ще можеш да упражниш контрол на най-ликвидния пазар си въобще в България който казвам пак в най-дълбоката криза, има 200 000 транзакции. Да, и да, купиш да. 5 биткоина, да се чуеш като няма никакъв оборот, на кой да продадеш да. биткойна. Нали, трябва да мислиш, че има. това е най-ликвидният пазар и също време най-сигурния. Не ти трябва да му мириш температурата, освен ако си, не си спекулант. Ако си спекулант, по-добре се откажи. Да. Защото и казиното, за какво се занимаваш с имоти, само да се хвалиш, върви в казиното, там черпят, а, в казината е хубаво като играеш, коли, уискита, всичко ти е без пари. Да. А брокерите рядко черпят повече от една вода. Е тази аз при че бутилка. Даже, да даже свърши бутилката свърши, и, и, втората е извън кадър. То това е номер две. Номер едно, Побежи. Съвет към брокерите, които почват днес. Съвет С, към брокерите. Аз мога да задам поне още 10 въпроса, ама не искам да става 4 часа. По-добре. Първо да направим два епизода, да. втория да е платен. Да. Първият е безплатен, <laughs> да събудим интереса, да, втория да, да е събскрайм. Да. И да делим после да. печалбата. Оферта? А, съвет към брокерите. Когато аз започнах да работя като брокер, едно нещо, което ме плаше адски много и съм се постарал във времето да се промени, е, че много хора разглеждат този бизнес като а, бизнес с познати, с кръг от влияние. Тоест, ставаш брокер и когато разни хора, от които ти познаваш, имат нужда да продадат или да купят, те се обръщат към тебе и ти правиш така, че развиваш своята сфера, ферма и да. фермата е друг сферата. Да. Това като го чух и въобще като съм го виждал по телевизията, защото по телевизията често се случва това нещо, да. т.е. по телевизията, което показват брокери, поне преди показват, че вършат бизнес с някакви хора, които се им препоръка да. от някой нещо. На 19 години, когато бях, от отпъвлекени съм, Живея във Варна, в паблике няма нито един светофар. във Варна има много светофари, но е страшно да си от малък град и да живееш в голям град. Никой не познаваш, много ти е сложно всичко и когато ти кажат, влизаш тук и търси твоите познати да купят или да продадат. Те моите познати само са най-големите тайки на обществото. <laughs> <Дали>? <laughs> ако ама, бизнеса... ама и ти си на 19? <laughs> <laughs> да, ако да. бизнеса ми зависи от, от моите контакти, да си режа главата от сега да. и да ходя на автомивка или нещо друго. Така че, моят съвет към хора, които искат да влязат на движимите имоти, е да влязат с концепция как ще генерират клиенти от обществото, което не познават. Да. Тоест, ти трябва да знаеш как да генерираш клиенти от непознати и непознати да ги правиш клиенти, защото ако чакаш познатите ти да са ти клиенти, да чакат тежки времена. Глад. Защото може да мине много дълго време, докато познатите ти им трябва нещо. А пък като им по-трябва, може да се окажеш, че си последният човек, който ще иска, не, те ще искат да му свърши да, не, работа. Да. Защото това го има също препознати. Така че, тръгваш да влизаш в бизнес с недвижими имоти, дали си на 19, дали си на 25, дали си на 40, влизаш там, където има система, която ден първи ти казва 1, 2, 3, 4, 5. Не е необходимо да познаваш никой, не е необходимо да познаваш улици, не е необходимо да познаваш хора, които имат пари или хора, които нямат пари трябва само да правиш тия пет неща и гарантирано в рамките на 3 месеца ще, ще имаш тия резултати. Та, това ми е съвет номер едно. Съвет номер две е когато решат да се занимават с нещо дългосрочно, т.е. да правят кариера в това нещо. Не го пробват като сезонна работа, да. опитват. Просто виждат го, виждат успешните, добрите примери. И искат да участват в това нещо. Не можеш да участваш с скоростта или с правилата на старите. Някога ние бяхме новите. И другите бяха старите, брокери. Да, да. Сега сме част от старите. Да. Новите трябва да бъдат нещо повече от старите. Не да копират старите не да поддържат на старите. Даже те копират с ограничени. Копират, ама копират 60%. Да. Ти не само, че трябва да копираш повече от 100%, ти трябва да заложиш нещо повече, на което стария не му стиска, не му се занимава, да. а, уморене, играе сигурно. Така че, ако имаш дългосрочна визия за това нещо, трябва да казва се oversell и over deliver после. Трябва да дадеш гръмки обещания, гръмка услуга да направиш, гръмко да се представиш и, да след, след, това да не, и след това не да си мошенник и да избягаш да. да се скриеш или да сучиш, а да доставиш дори повече, отколкото си обещаваш. Да, да, да. Това ще гарантира дългосрочно място на пазара. Всичко останало ще направи просто една реплика, един дубликат, една сянка, която. Това беше и... брутално. И номер 3. Три... Кое може да е? Не се сещам за номер 3. А То момента, номер 2 деше. направо разцепи. Но номер, но номер 2 е важно с пълна сила и да, ще седя след малко за номер 3, ама той свърши лентата. <рес> благодаря ти изключително много. Че а, при... Седя да. се за едно нещо, което Без малко мога да, да кажа от, от лош опит. Защото някой нещо, повечето на нещата, които ги говоря, от добър опит. Да. Но лош опит също е опит. Номер 3 от лош опит е, когато правиш правилно нещата и се получават нещата и се радваш на да. всички резултати от правил, правилното правене на нещата, а, почваш да се капсулираш. И от лош опит мога да кажа, че капсулирането. При нас, примерно, последните 15 години, първоначално ни наричаха мечтатели, после ни наричаха мутри, после ни наричаха позори и така нататък. И ни заради това, по един или друг начин, си казахме, окей, всички, които са в този бизнес, да. в тази индустрия, са. Ние не ги да. искаме, защото те хвърлят камъни по нас, да. говорят да. глупости, ние ще сме затворено общество, да. затворена организация, всичко ще е капсулирано. Всички останали са букуци, ние сме най-готвените, най-печените. Да. Това е огромна грешка. И на практика, едно, това, което ти правиш, го правиш много добре, е, решиш ли да се развърш да в една индустрия, е добре да имаш добри взаимоотношения с хората от индустрията. Да. Независимо, че на моменти може да си мислиш, че те изостават, на моменти може да си мислиш, че те грешат за някакви неща, на моменти могат да те обидят с нещо, без да искат конкретно да те обидят, ама така да се случи. Да. Това е един бранш, една индустрия, която взе... добрите взаимоотношения в нея са много подхранващи. Аз по лоша по трудния начин и по скъпия начин, съм научил, че със всеки с който съм тръгнал да се затварям врати, да. една или друга форма, минало е 6 месеца, една година, съм ходил да чупя пръсти, как да отворя да. вратата на ново. Така че, добрите отношения в бранша, в който си решил да вирееш са важни и Ни ние сега в момента сме на такава фаза. Ние се учим как да а, се подобряваме отношенията с хората в бранша. Това е супер. А, аз между другото имам една идея в главата си. Митко Граховски преди 10 12 години сложи началото и с едно събиране брокери на почашка, където беше поканал 50 брокера от, от всички агенции. И сега това, тая колаборация брокери на почашка останаха Тони от Капет, Люси от ТБМ. В смисъл, останаха 5-6 брокера. Буквално поименно сещам за тях. Обаче това беше една от неговите добри идеи, защото не, колкото, по, колкото повече приятели имаме между другите агенции, толкова по-лесно правим бизнес помежду си. В България има един огромен дефицит на този бизнес. Той е информацията, че не е прозрачна. Да. Тоест, ти не знаеш моите. 100-200 сделки миналия месец за какви имоти са и на колко пари са. И аз не знам твоите сделки за какви имоти са, колко пари са. Няма общ регистър, който да ни даде тази информация. А, а пък ние, за да сме професионалисти в работата, която вършим, и ти, и аз, всички останали колеги, трябва да имаме пулса на пазара в реално време, всяка една минута. Да. И докато няма такава технологична организация в лицето на държавата да ни осигури тия данни, както е в Штатите. Да. А, ние сме много зависими един от друг, ако искаме да сме експерти пред клиентите. Да, да, И а, едно нещо, което аз с годините съм мъча да го поправя е, че понеже ние правим голям обем от продажби, съм да. си казвал, този обем е предостатъчен за да знам да, достатъчно за пазара. Да. да. Грешка. Колкото по повече са данните за едно нещо, толкова по-обективно да, се вижда. А пък данните в нашия бизнес с взаимоотношенията. Да. Виждаме се, ти кажеш, че сега се връщам от нотариус, продавах това, аз това. Да. взаимоотношенията може да се реди този кластър от информация и ти може да бъдеш добър проводник на такива неща. Така че. Да. Благодаря ти, че преди поканата ми а, не засегнах темата за щатите, обаче аз още някои теми не засегнах, обаче мисля, че най-интересните неща около бранда home to yu ги засегнахме и а, винаги ще имаме поле и за второ видео, дай живота ти здраве. по обаче това Добре, ще, ще го измисля как да го направя. Със вода, за а, <laughs> Поне за две водички, моля. А, за всички, които останаха до края на видеото, аз съм от отстилен и смятам, че съм успешен. Днеска на гости ми беше Мартин от Павликени, който аз мятам, че е един от най-успешните търговци в България. Надявам се епизода ви е бил полезен. За мен лично беше изключително интересен. Очаквайте нови, също много интересни видеа.